BG GPT-то е страхотен foundational model. Изключително. От кой им предвид по foundational model? А реално той няма да ти отговори кое е последното число на пи, няма да ти каже кои акции да купуваш и така нататък. Става въпрос, нали, това, което очакват хората от изкуствен интелект, нали, той не може да го прави, защото е 7 милиарден модел. Въпросът е, че като базов модел, където тежкото трениране, тук анализери и така нататък, всичко е оправено и ти искаш да го фаниш и да го нападкаш на една специфична задача на български език, модел е бомбонче. Здравейте, приятели! Вие сте с Агент 001, подкастът за пресечените точки на технологиите и обществото, дигиталното и реалното, на нещата и данните за тях. В този епизод гост на подкаста е Иван Ванков, познат в професионалните среди с псевдонима си Гатъка. Иван е софтуерен архитект, който се занимава професионално и с двете водещи технологии в момента, и блокчейн, и изкуствен интелект, и то без да има формално образование за това. Гатъка също е основател на платформата Научи.ме, която предлага видеоуроци по програмиране и също така е преподавател в Софтуни. Аз лично за първи път чух Гатъка да говори на лекцията му «Демистифициране на големи езикови модели» на конференцията на DevBG All in One миналата година. И се впечатлих колко просто и директно говори Иван за сложни теми. Така че, когато с колегата Толечки се чудехме за интересни гости, то естествено беше едно от топ предложенията. Тъй като Иван се занимава много активно и сериозно с изкуствен интелект, а разговорът е записан малко преди пускането на BGGPT, съществена част от епизода се обсъжда точно BGGPT, моделът, който е основа и на последвалия чатбот със същото име, който хората от Insight пуснаха на символичната дата 3 март. Чатботът предизвика немалко вълнение в обществото, но за тях ще говорим с Толечки в следващия епизод. Този е записан през февруари и в него Иван разказва за негови опит с тестовата версия на българския модел. Впечатленията и опитът му са много интересни и ако искате да чуете първо тях, може да прескочите на около 300-та минута в разговора. Партньор на подкаста е OntoText, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Част от технологиите им даже се върти точно около начините, по които езикови модели като GPT се интегрират с източници на структурирани данни. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Приятно слушане! Здравей, Гатъка! Привет! Добре дошъл в този епизод на Агент 001. Ти си доста известна личност сред, така, в нашата професия, поне не за общата публика. Много постигнал програмист. Кажи ни, първо, как въобще започна да се занимаваш с това? Откъде дойде интереса, какво образование, как се забърка в програмирането? Ами аз влезнах в сетро доста късно, между другото, иначе съм със средно специално езикова гимназия. Нямам висше образование, не съм учил касите. Причината беше, че, нали, нямаше вариант да уча висше и да се издържам. Нали. В крайна сметка трябваше да работя. Нали. Това говорим за нея години, там около 2000-та. Може от някои от вашите слушатели да нямат ясни спомени. Но да кажем, че бяха години, в които и да работиш много, не получаваш малко, така го кажем. Особено ли неквалифицирания труд. И така, завъртяха се странно нещата, работих доста различни неща, наистина. Като фаниш, нали, там автомивки, сервитьор, помощник готвач, нали, от ти мини. И в един момент, нали, започнахме с търговия там с едни други партньори, лека по лека, и в един момент останахме на практика без нищо. И колко години си в този момент? 25 приблизително. На 25 годишна възраст. И сега, какви са вариантите? Нямам образование, нямам професия, нещо, нали, да кажеш, последните 5-10 години не съм работил. Не седнах с един лист хартия, седнах да мисля какво да правя. Имаш там няколко идеи и се оказа, че това е добър вариант, защото първо нямаш нужда от квалификация, правилно, да станеш юрист или лекар, нали? Трябва да пия. Нещо, което има достатъчно материал, което мога да седна и да, нали, да го науча. И така, седнах, поработих, получих малко, поработих върху задачи и извадих голям късмет, че попаднах в един в Пловдив, това става в Пловдив,
Много, много харесвам този град. Аз тогава живеех там. Попаднах на един страхотен екип. Една малка фирма, аутсорсинг, че той тогава точно аутсорсинга почва, беше почнал така да пода... Да завърта. Та, дългата история накратко, значи те пичове, стари кучета, от времето на C, C++, смисъл, нали, почнали от C, C++, нали, тогава PHP 3 беше, нали, така, 4 то точно беше. Той ти започваш с PHP. Да, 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 четворката вече беше, нали, точно беше излезнала, нали, аз, нали, почнах ученето на 3, па излезна и четворката, нещо такова. Абе, нещо такова, може и нещо да ми се бърка, но горе-долу знам, че малко пипах на 3, дали беше някакъв legacy проект, но основно вече на 4 беше. Както е, тези хора, крайна сметка, ми сбиха, т.е. дадаха с цялото си знание, сбиха го, сдъвкаха го и ми го дадаха на готово, без да искат нищо. И това всъщност ме изстреля много, защото аз имах страхотни учители. На практика аз това, което получих от тях, аз работих около една година в тази компания с тези знания, които те ми дадаха, сравняват на сигурно 4 години в Софийски или технически или нещо подобно, че и повече. Плюс ежедневна практика. И аз, понеже, нали, тогава нямам деца, нямам жена, нямам нищо, айляк, блъскай по 12-14 часа на ден, се експериментира с различни неща и така оттам нататък вече се започна. То веднъж като завъртиш колелото, да, е сравнително. Ами, да. Но все пак, да, това все пак е интересно, защото започваш на 25 без образование. Това някъде усещал ли си да ти липсва това образование? В, някъде да. Математиката да залипсва, да, матриците да залипсват? Да, да. В един момент всичко зависи от проекта. Значи, ако си full stack, че и така нататък, който правиш, нали, общо взето, тривиални не е правилен начин. Аз не искам да омаловажавам работа на full stack девелопера, но става въпрос, те правят неща, които не изискват, примерно, някакви тежки алгоритми. Нали, изискват много така, добро знание на фреймворка, много добро знание на различните оптимизационни техники, на тънкости и така нататък, но, нали, нямаш хардкор алгоритми, примерно, в тях. Обикновено, нали. Сега, пак казвам, винаги си има изключения. Но, примерно, ако влезеш в един machine learning, или ако влезеш в embedded device или така нататък, там ти трябва и хардвер, там ти трябва и софтуер, там ти трябва алгоритми, там ти трябва всичко. Така че зависи от проекта. Първоначално аз работих по проекти, по които нямах нужда от тези неща. В последствие, като започнах да работя по проекти, по които трябва, примерно, тежка математика или така нататък, и ми научиха. Това ще я да питам, как е, да, защото ти в един момент занимаваш се с блокчейн и AI, които са и двете са много така, изискват дълбока математика и добро не, разбиране. Значи, не, виж, за AI конкретно. Това, в смисъл, за AI има три нива. Значи имаш ползватели, имаш, т.е. имаш интегратор, имаш практици и имаш фундаментални ресърч академиците, където са. Нали, ползватели са, това са хора, които примерно ще викнат тапитата на GPT, на OpenAI или на Google или нещо подобно, нали, REST интеграции, нали, общо взето не ти трябва кой знае колко разбиране от зай, какво се случва, ти консумираш. Да, пак трябва да знаеш някои неща, за да можеш да го оптимизираш и да работи както трябва, но общо взето не ти трябва, нали, това ти е черна кутия. Общо взето. Да, използваш го на готово като инструмент. Точно. Практиците, на практика вече имаме по-голямо разбиране, по-детайлно знаем какво, нали, работим с матрици, знаем какви са моделите, може да хванем и да комбинираме няколко модела в някакъв пайплайн, да получим конкретен ефект или да натренираме някой модел. Общо взето, представи си го, практиците са, имат серия от купчета като на Лего и си правим някаква формичка, която си ни харесва. И вече имаш, нали, фундаменталното, където е академията, където измислят тези блокчета, които ние редиме, е там вече без математика не става. Практика може да мине с по-лека математика. Тоест, интегратора може да мине тотално без математика, практика с това, което се учи до 12-ти клас, поне когато аз учих до 12-ти клас, тая математика е напълно достатъчна. И вече, ако искаш да следиш по-надолу, там вече няма как да стане без математика, невъзможно е. А това всичкото важи ли за блокчейна? Там не трябва ли също тежка математика? Не. Блокчейна ти е едно мерки от 3 нещо повече. Там са хешове, като разбереш как ти работят криптографските хешове, как ти работи public private, смисъл, public infrastructure генерално, как работи публичен ключ, частен ключ, асиметрична криптография, този тип, електричните криви и всякакви такива други неща, общо взето може да се опреш без проблеми. Електричните криви не са точно 12-ти клас материал. Ама, на теб не ти трябва как да си сметнеш точката примерно на електричната крива, нали, как да правиш модулните операции пред нея. Ти трябва да знаеш какво е, защо се използва електрична крива пред место примерно RSA алгоритъма. И кои електрични криви да използваш. Тоест отново ги третираш като лего блокчета. Точно, да. Има си хора, значи с измисленето на нова електрична крива отнема десетилетия. В смисъл, не, то откриването е лесно. Верифицирането, че е сигурно, че е секюр. Че е секюр е процес, който може да отнеми 10 години. Няма да минаш през този процес. Има си хора, които си го правят това нещо, верифицирали са го, нали, крайна сметка. Но искам да кажа, че на блокчейна
Сега в момента трудността на блокчейна е, че виж, той е доста отворен, а различни протоколи се тестват, различни системи, различни use case-и, и през годините, нали, всеки си прави каквото си иска. И така се случи, че някак си хората не се обединиха около един общ стандарт или протокол или поток или нещо подобно. И сега в момента почти за всяко едно нещо, дали ще е wallet, дали ще е начина, по който контрактите работят, много е оплечено. Много е оплечено. А ти кога започна да се занимаваш с блокчейн, защото повечето хора чуха за блокчейн като биткоина, като почна да се качва. Като стана 10 000, изведнъж всички чуха за блокчейн и някакви хора почнаха да казват, че това е бъдещето, това е бъдещето. Сериозната ми работа в блокчейн беше в IBM, но не, тя не беше свързана с крипто. Тя не беше свързана по никакъв начин с криптовалутите, защото криптото е специфична версия, специфична имплементация. Приложение на блокчейн. Да, на блокчейн. Тоест, блокчейн технологията съществува преди да има крипто. Не. Биткоин беше първия, който концептуално въведе криптото. IBM и други компании си казаха, добре, това може ли да изкараме някаква абстракция от него и да видим може ли да намерим други бизнес приложения, освен криптото. И там се установи много як use case, в който, нали, ти в крайна сметка можеш да гарантираш доверие между страни, които си нямат доверие, без централен посредник. И аз това съм обяснявал много пъти, но накратко. Ако искате да го обяснявам? Да, това имаше интересно. Значи представи следната ситуация, международни компании, които извършват някакви сделки помежду си. Сега, обикновено как се случва това нещо? Трябва им една централна точка, арбитър, съдия, на които всички имат доверие, при евентуален конфликт или нещо подобно, нали, да се обърнат към него и той да вземе някакво решение. Това са огромни институции. Дали ще е финансово, дали ще е юридическа, дали ще е нещо подобно. Ма това е в случай на конфликт или е нужен, не само, не само, то е всякакъв вид подпомагане на този процес. Нали? Дали ще е юридически, дали ще е логистичен, дали ще е финансово, дали ще е каквото и да е било. Нали? Това са, имаше, нали, примерно JP Morgan и така нататък, те вършат тази работа. Сега зависи пак от сектора, нали? Или отделно ако са от различни сектора, но идеята е, че ако ти примерно си в Китай, аз съм в Европа, искаме да правим някакъв бизнес. Нали? И има, поръчвам ти нещо. Примерно ти си производител, аз съм търговец. Поръчвам ти нещо. Нали? И то големи количества, защото сме сериозни играчи, да кажем. И тръгват, нали? Някакви стоки идват, някакви стоки не са окей, някакви стоки нещо с митниците не е окей. Аз как ще ти преведа парите в Китай? Ти как ще ми преведеш или какво си? Всичките тези неща, а представи си, че има и трета страна, представи си, че сме трима, нали? И нещо стане по веригата, има някой недоволен. Кой е виновен? Кой на кого и какви неустойки дължи? Как да съм сигурен, ако имаме цял supply chain, нали, защото той е верига, как да активираш действието, т.е. нали, първа, втора, трета, четвърта стъпка, които в supply chain обикновено са последователни, нали? Как да си сигурен, че втора стъпка е изпълнена преди външния контрактор за трета стъпка да активира? Да, защото всеки тука държи отговорен пред този, който е преди него в тази верига. Да, обаче това няма, обаче няма задължението да верифицира предишната стъпка на предишния. Разбираш ли, имаме три страни. Първата си е свършила работата, втората си е свършила работата, ама посредствено, и третия започва. Но обаче, понеже втория си е свършил посредствено работата, но третия няма задължението да верифицира работата на втория, всичко се посирало там нататък. Извинявайте за израза. Да, тези изрази са окей в нашия малък подкаст, но добре. Аз се чудя, това все пак това, което описваш, то замества преблокчейн система, която най-вероятно е някакви договори или централни регистри. Да, там са хартия и в един момент се стварва един чувал с хартия и после дробиш. Да, обаче представи си, че си в, че ти трябва голям обем, примерно Мерск, които обслужат не знам си колко милиона контейнера на година и така нататък. Нали, най-големия, най-голямата транспортна компания в света. Нали, тя има един куп договори, има 15 000 участника в това нещо, идва някакъв документ от митниците, това трябва да активира някакво друго действие. Нали, същаш това, ако го правиш ръчно. Окей, т.е. това на хартия и добре, с централен регистър, на който всички вярваме. Нали, това е проблема. Който е от централен регистър, на който всички вярваме. Китайц, американец, европейци, руснак ще вярват. Не, кой е голяма швейцарска добре, банка? А тази примерно? Това, което описваш. Знаеш колко пари струва? А това, което описваш върху блокчейн, това вече нещо, да, което се ползва. Да, това се нарича Hyperledger. Да, това се нарича Hyperledger. Ползва ли се вече продукционно, така да се каже, за сделки от такъв мащаб, както да казваш? Абсолютно. Значи там идеята е, че, нали, понеже нямаш копани. Значи в този тип блокчейни ти нямаш копани. Тоест харчи по-малко ток в този смисъл. Харчи, да. Енергийно ефективно. Абсолютно. Като голям SQL сервер. Да, като голям SQL сервер. Кой е отговорен за блокчейна като компания? Сега ще обясня. Той е дистрибутиран. Значи, основната идея на блокчейна е, че ти нямаш централна точка. Сега, как е направен Hyperledger? Hyperledger-а
Това е частен хайп. В смисъл, това е частен блокчейн. Той мога да пуснеш като публичен, но нека да се фокусираме към частния случай. Аз, ти, той и Пенчо решаваме, че ще правим подобно нещо. Ние се разбираме, правим си наш клъстър. Аз имам моите сървъри, ти имаш твоите. Те са в твоите дейта център, аз съм в моя доверен. Всеки си носи отговорно за своите. И първоначално ние се тъпваме празен блокчейн. То, тук в случая това са доставчика, посредника, Мерск и всички тези организации, да, може... които ще използват въпросния продукт. Именно. Имат някаква инфраструктура, именно, която го поддържа. Да, ползваш си собствената инфраструктура, mm-hmm, и те на ниво мрежа се закачат, нали, през TCP комуникацията, mm-hmm, основно през TCP и протобуфери вече, ако трябва да влезем технически, но става въпрос, че ти физически си собственик на инфраструктурата и правим първоначално празен блокчейн. И първото нещо, което правим, е разменяме сертификатите, т.е. частните ключове, за да се идентифицираме. До тук няма нищо, никакви процеси. Mm-hmm. След това трябва да се направи смарт контракта, който всъщност дефинира процеса, условията, стъпките, и понеже, нали, това не е крипто, там се използва AAA. Може да използваш Go, може да използваш Node.js, ако искаш, каквото искаш, да си опишеш процесите. И на практика какво се получава? Вече и на практика всички се съгласяваме за този chain код, смарт контракт, и го подписваме с ключовете. И в момента, в който пуснем първия смарт контракт, нали, казваме какви са правилата за обновяването на смарт контракта. Дали 6-100% трябва да потвърдят, дали 6 majority или някакво друго правило. И от тук вече процесът тръгва. Тоест, и какво се случва? Тъй като това е дистрибутиран блокчейн и екипът криптографски, гарантирано, нали, че не може да бъде пипано. Ако аз тръгна си пипа моите данни, ти веднага ще разбереш, защото имаш пълно копие пред тебе. Ако ти пипаш, аз ще разбера веднага. Отделно знам, че всичко, което е записано вътре, детерминистично, тя е детерминистична система. Ти можеш да проиграеш от първия байт, който е влезнал в системата, до края ти можеш да проиграеш абсолютно всичко, което е вътре, с версиите на смарт контрактите, на чейн кодовете, те се нарича чейн кодове. И така нататък. Тя е абсолютно детерминистична система, там няма рандомнес. И това дава много сериозни, как да кажа, това е много желана характеристика на подобна система, защото можеш да проследиш всичко и да установиш кой е виновен, да установиш къде нещо не е наред. Но най-вече ние бяхме стигнали до около 100 000 записа в минута, което за блокчейн, прямо биткоин, ако някой чуе 100 000 записа, нали, в минута, и, нали, в смисъл, това е доста над мащаба, в който обикновено се говори в биткоин. Тока на планетите. Да, не, там е блок на 30 минути, приблизително, там 30, 20, както е, няма значение. И те блоковете са ограничени, докато тук, заради това, нали, че няма копание, може да се пускат блокове колкото си. То всъщност няма и блоковете. Няма копане, нали, с риск да влезе малко технически детали, но това не означава ли, че не може да се добавят и изваждат сървъри? Да задам въпрос по друг начин. В кой момент се почва да има нужда от копане? Няма. Технологията като расте, защо в биткоина и в криптото има нужда от копане? Защото това, което ти описваш. Значи, виж, ти по някакъв начин, на биткоина... Защото не всички, всеки е стейкхолдър в... Това са алгоритмите, така наречените, примерно, proof of work. Ти имаш някаква... Тоест, виж сега, блока някой трябва да го подпише. Нали? Сега, подписването на този блок трябва да бъде изключително трудна задача, но верификацията трябва да бъде изключително лесна задача. Има много начини да се направи. Биткоин са решили, че ще правят тежка изчислителна задача, proof of work, нали, там смятането на хешовете, нали, там колко нули отпреди и всякакви такива работи. Нещо, което харчи много ток. Нещо, което харчи много ток, за да може в крайна сметка да е много малко вероятно някой случайно да нацели да подпише грешен блок. Разбираш ли? Да, това... Докато тук, тъй като това е затворена система, там няма отделно. Другото, което е Proof of Work, решава един друг проблем. Решава проблема на конкурентността. Не на 100%, но решава проблема на конкурентността. Така наречения проблем на византийския генерал. Не знам дали се запознат с това нещо. Не, ако може да го разкажеш. Това е цял клас проблеми в компютър сайенс, между другото. Значи, той започва наистина от историята. Представи си планини, долина. По средата на долината, град. Така. От двата края на града, армия. Нали, две армии, той са една и съща армия, има два батальона, да кажа. За да превземат града, трябва едновременно да нападнат. Ма няма GSM, защото е по това време. Нали? Така. Значи, тези двете армии трябва да се разберат едновременно да нападнат, за да завземат града. Значи, те трябва да комуникират по някакъв начин. Сега, какво се случва? Едната армия може да прати вестоносец за другата, да се разберат, и като се върне обратно, нали, да се разбрали в колко да нападнат. Обаче, какво се случва? Вестоносеца може да бъде убит. Може да бъде подменен. Може да бъде подменен, може да бъде шпионен, да стане шпионен. Да. Така, и какви са ти подходите, вариантите, ти да си сигурен, че той като си върне и ти каже утре в 11, наистина утре в 11. Или въобще, какво става, ако не се върне обратно?
Той отишъл ли е, казал ли е на другия? Защото може да отишъл да е казал на другия утре в 11, ма да не се е върнал, защото навръщане са го убили. И он е да тръгне в 11 сутринта да напада, ма ти не знаеш. Да, т.е. имаме проблем за гарантирана комуникация, която, за да се разберем за нещо, като комуникационния канал е ненадежден. Точно. Може да бъде подменен, загубен или дупликиран. Общият термин е консенсус. Това са така наречените консенсус алгоритми. Как ти, при какви условия можеш да получиш какви гаранции, че информацията, която присъства или е записана, е валидната информация, а не е пипана или не е загубена. Това е цял клас проблеми в компютър сайенс, нали, цели докторантури се пишат на това нещо, но реално Hyperledger решава този, те използват Byzantium Fault Tolerance алгоритми, които общо взето, ако имаш над 3 участника, ти дават много добри гаранции, че това не може да се случи. А Hyperledger е технологията или е бранда на Той сега става малко сложно, защото тя се премести сега към Linux Foundation. Нали, IBM го дариха в кавички на Linux Foundation. Отвори се. Това е самата технология. В смисъл мрежата, протокола, да. Кода, всичко. Това е блокчейн протокол. Ами и имплементацията му. И имплементацията. А реално, нали, сега вижда обикновения потребител, това не би трябвало, то няма за какво да го използва. Тук като казваш, че все пак няма опънеса на блокчейн, означава, че не може случайно някой да си пусне нов сървър. Списъкът на сървъри е предварително известен и фиксиран като количество, и това се използва за оптимизация на енергийната ефективност. Ами не, това се използва, защото все пак вътре има и лична информация, смисъл има. Но крайният резултат е енергия, понеже не трябва да се грижим за случайни роук нодове. Да, именно, да. Но виж сега, Proof of Work е отдавна, нали, обявен като, нали, лоша идея, нали, но все пак има предвид, че това е първата имплементация сега. Да. Всеки може да каже, че първия двигател с вътрешно горение, имплементацията му не е била много добра. Като си има предвид, че тогава от 1 литър се е вадила една конска сила, сега в момента от 1 кубически сантиметр, формула 1 колите с power train, с електрическите двигатели, от 1 кубически сантиметр вадят една конска сила, 1000 пъти оптимизация. Така че не мога да го обвиняваш за това, но не скалира. Разбери, проблема на биткоин е, че не скалира. Добре, тук аз и без друго исках да говорим за това, така че е сега правилният момент да те опитам сега. Въпреки че биткоина вече знаем, че е парни двигател на блокчейна, нали, че въобще не е ефективен, той продължава да е poster child или въобще най-представителният за криптовалути. Добре го казваме, защото стана 60 хиляди. Стана 60 хиляди. Доста се изправи кривото нагоре. Виждаме ли? Мен като инженер винаги ми се струва, че по-ефективната технология, нали, кажем, ако биткоин е парен двигател, етериум е двигател, бензинов с вътрешно горение и 16 вентила, той продължава въпреки това да не печели това състезание за да бъде криптовалутата. Все още криптовалутата е Proof of Work. Виждаш ли това да се промени заради енергийна ефективност? Тоест... Не, виж, биткоин имаше за цел, нали, да махне банките, да направи универсална световна разплащателна система и всякакви такива работи. Биткоин в момента е превзет от банките. Той е инвестиционен инструмент, превзет от престъпността, като е изключително добър начин за трансфер на средства, за пране на средства. Да не говорим, че има и скрити борси, не публични борси, които имат съвсем различни цени. Нали, те ползват публичния биткоин, нали, публичната мрежа, но да кажем, че размените между техните уолети става при съвсем други правила. Може би най-добрият начин да го разберете, ако сте гледали Джон Уик филма. Гледали ли сте го? Аз съм гледал поне един от серията. Те мисля, че са повече много, от един. Аз много обичам такива. В смисъл много готино направим. Общо взето това е наемен обиец и там плащанията на цялата мрежа са едни такива специални монети. Нали, за всяка услуга, нали, си разменете едни такива монети. А биткоина има частни борси, които са непублично достъпни, в които си имат обмян има на биткоини, които не се обменят за пари, а се обменят за други неща. Сега, не знам за какво. Наистина, не знам за какво. Не съм в тези борси. Други, нали? Една жена в трамвая, там е чух как си говориш по телефона, нали, докато чоплеше семки. Но да кажем, че биткоина няма да изчезне. Но той много, много давна спря да бъде каквато и да е система за плащане. Говори за обикновения крайен потребител, като мен и като тебе. Да. С тези бавно подписани транзакции няма да мога да си купа пица с биткоин никога. Не само. И тази волатилност, този пъпен дъм, който се случва, тази несигурност. Ето вече те вече почнаха вече да го вкарват и вече в тежки регулации. И на практика той ще стане един от многото асети някъде по борсите, който ще влиза в портфолиота и така нататък. Добре, но това не е ли, цялото не е ли голямо упражнение по безмисленост?
Ето... Като вкараш Proof of Work, да, с последния път, като и то беше преди може би година някъде ми попадна, че биткоин вече харчи повече толкова, колкото Полша. Което сега това вече най-вероятно е още повече. Еми то сега, нали, ще пак ще халфа, в смисъл, нали, сега ще халфнат, не знам кога беше планирано, след месец. То ще стане два пъти по-трудно, същата работа ще стане два пъти по-трудно. Не, тя работата е същата, ама като го намериш, ще получаваш два пъти по-малко награда. Ще се намали наградата. Да. То ще вкарчи два пъти повече ток. Повече ток. Да. Нали, сега, ако допуснем, че нали, няма прогрес в устройствата, които са отдавани за това. Там изцедено е. Асетите са изцедени до дупка. Там много трудно може да изкараш много нещо повече. Смисъл, да, т.е. на тавани вече няма прогрес. Защото в един момент нали, имаше доста разтържа. Аз си спомням, като се купаеш още на GPU. Да, той се почна с CPU-та, после си мина на GPU-та и после направиха ASIC, Application Specific Integration Circuit, нали, т.е. това с чипове направени единствено и само за това. Забни, нали, те вече избиха рибата от всякъде, но сега в крайна сметка там си има ограничения. Едва ли ще отидат при TSMC и ще им кажат, ще правят 3 нанометрови чипове за купане на биткоин. Едва ли има бюджет? Ако стане 600 хиляди, може и да направят. Та малко ме очуди с това, че банките са го обсебили, дето той трябваше да замени банките и да бъде бунт срещу тях. И в смисъл, значи, какъв е най-добрият начин да победиш враговете си, като им станеш приятел? Общо, дето, не, виж. Не, той беше нереалистично от самото начало. Нали, тук не говорим за някаква конспирация или други подобни неща. Моето обяснение за цялата история, нали, започна се с тази прекрасна идея, нали, тази утопична идея и така нататък, нали, но много бързо на хората, които са по-здраво стъпили на земята, им стана ясно, че няма да се получи. Но в крайна сметка могат пък да изкарат някакви пари по време на цялата тая работа. И в един момент банките виждат, че там има някакъв пазар, нали, един от многото виртуални пазари с виртуални пари, който може да представлява някакъв интерес за тях и в крайна сметка те си го добавят към портфолиото. Те го присвояват. Защо да го унищожат? Разбираш, ти имаш пазар за там половин трилион, един трилион, два, пет, 10 трилиона. Половината от парите, които се въртят по борсите, са несъществуващи. Какво половината? Всъщност, извинявай, 100 трилиона е на опциите. На опциите пазара някъде бях прочел, че 100 трилиона. Както и да е. Да, това до голяма степен е така, но все пак, нали, енергийния разход е това, което винаги мене ме очудва, че сме. Ние като човечество някакси сме готови на този енергиен разход, без той да носи май. То малко ни е малко изпуснат отгоре, нали? Аз винаги има един въпрос, който до сега никой не ми е отговорил, но тип май започна да отговаряш. Има ли как да избегнем Proof of Work и Proof of Work да е нещо смислено? Примерно да тренираш AI, докато купаеш биткоин, или да сгъваш протеини или някаква такава работа, която не е да, може не е да брутфорсваш ша. Принципно може, но има един такъв проблем. Сега, конкретният Proof of Work, който е избран, нали, това търсене на хешове, ти с много добра статистическа вероятност можеш да прецениш кога ще намериш отговора. На всеки, примерно 15 минути или на 30 минути. Това е много важно за мрежата. Да има тази предвидливост. Ако фаним, примерно, да копа нагъване на протеини, мога го намери на втората секунда, мога да му отнеме 2 седмици. Разбрах, да. Тоест това, че юниформ това, което хвърля блокчейна като случайност. Ритмично е, да. Е ритмично, там. Да. Но пък трениране на трансформер... Добре, да, ма кой ще е собственика на трансформера след това? Фундация. А има и друг проблем. Виж, като тренираш трансформер и ти не можеш трансформер. Нямаш пруф при трансформер. Как ще докажеш, че... Не, там има друг проблем. Там е друг. Ти не можеш да дистрибутираш тренирането. Дистрибутирането на трансформер модели не може да не става. Смисъл, ти губиш свръх голяма ефективност. В момента най-голямото ограничение е лейтънсито. Дори и PCI-шината, дори NVLink не са достатъчно бързи, за да може да... Те са ти ботълни. Тоест трябва данните всичките да са ти на едно място, не можеш да го разхвърляш по много сървъри. Има няколко и да проект. Го тренираш ефективно. Да, има няколко проекта, които се опитват да направят такава глобална мрежа, подобно на Сети. Преди години, не знам дали там за Сети какво беше. Дето търси, Сети знам какво е. Така, на Сети работеше, защото тя хвърляше индивидуални задачи на всеки компютър и въобще не пукаше коя задача, кога ще свърши. Беше централизирана. Да. Така тя беше, значи, то няма проблем, че е централизирано, но ти правите задачи, няма значение ти или ти ще свършиш. При трансформерите, когато го учиш, ти трябва да синхронизираш градиентите. Тоест ти трябва да изчакаш всички да свършат, да ги синхронизираш, преди да им хвърлиш новите задачи.
Да, и това оттам... няма как да стане дистрибутирано. Ами не, има, но просто е бавно. Мисля, губи се, губи се смисъл. Нали, затова сега в момента огромна част от усилията по, нали, примерно по големите data центрове, които специализират в AI, е точно ултра бързи, low latency връзки, използват атомни часовници вътре, за да синхронизират пулсовете, разни рейзери, видеокарти, въобще не са на сървърите, са на друго място, дори физическото разстояние на кабелите определя, има значение колко е, така нататък. В смисъл, абе, доста... Къде ще се сблъсква с това? Това с тези дейтата? Тоест, това е личен опит или, или е просто то информация? То не е някаква тайна, просто потърси малко по интернет и ще видиш, нали, в крайна сметка, нали, хората, в смисъл, опитват се да изцедят максимума от цялото нещо в момента, защото, виж, при трансформерите, нали, те тръгнаха като текстови модел, като езиков модел, и се оказа, че малко по-големи като ги направиш, почват да се проявяват такива едни свойства, нали, emerging properties, което много знае. Да, емергентни свойства. Emerging properties. Да. Няма хубаво. Да, еми самопроявяващи се свойства, може би. Самопроявяващи се свойства. Така ли на Бог? Еми, да ти кажа, и хора от бан съм питал емергентни. Те ми казват, да използва емергентни. Не е самопроявяващи се, защото друго значи, нали? Ами да, ами сега, виж сега, т.е. затова в лекарите си карат на латински и не се опитват да превеждат на български. Да, ние все пак се стремим, когато има нещо, аз откакто ми каза да мрежувам, да. Убедиме, че има смисъл да търсим българска дума, защото тя може да се окаже, че е много готин. Точно така, е, съгласен съм, но цялата идея, нали, появиха се тези емергентни свойства, изненадаха се академиците, дигнаха ги още по-големи, появиха се нови емергентни свойства и си казаха, и въх, знаеш ли, че тук мога да... Какво имаш като пример тук, че почва да звучи интелигентно, въпреки че не, или какви са тези... Ами, значи ми сега, като е малък трансформера, прави много малко неща. В един момент, като стана малко по-голям, започна примерно да прави in-context learning. Какво значи in-context learning? Даваш му примерно 2-3 примера на нещо, което искаш да направиш, и той някак си хваща това, което си му казал, и почва да го прави спрямо примерите, които си му показал. Нали? Това не е, той не е трениран на подобно поведение. Той е трениран да предскаже следващия толкън. Нали? Да. Но в един момент, нали, като стане по-голям и ти му казваш, примерно искам да ми смениш последната буква на всяка дума с я. И му даваш Кирил, Киря. Иван, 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 Ня или нещо подобно. Нали? Даваш му 3-4 примери, след това пишеш Георги. Той ти отговаря Георгя. И си, нали, не си му дал такива пример. Той не е учен. Единственият начин да го види това нещо е от контекста. Това се нарича in-context learning. И оттам вече започна цялото нещо. Нали? И естествено, тук влезна маркетинг и пиар. Надуха го. Ма додупка го надуха. И хората получиха много такива нереалистични очаквания. Какво по дяволите са трансформер моделите, GPT и така нататък. Те са езикови модели. Невероятно добри са за език. Ама ако някой очаква нещо повече от тях, ще си чака. Така е, но всъщност до голяма степен от това дойде голямата и рязка експлозия на ChatGPT, защото в един момент явно това натрупване и тези emerging properties доведоха до това, че той за много хора звучи като да ги разбира и като да е интелигентен. Хората почнаха се влюбват в тях вече. Да, значи разбирането, в смисъл иска за значена стила, но иска за го имаш и преди ChatGPT. In context learning и това, нали, че можеш да имитира, той да изпълнява задачи, е нещо, което направи ChatGPT. Да разбере какво искаш точно от него. Да, точно да. И това се появи, нали, вече когато се направиха по-големите модели. Се направи. И на практика опа, нали, всички скочиха да правят все по-големи модели. Сега ChatGPT, значи, вижте, ма ние как от блокчейн отивахме на такова? Минахме през Proof of Work. Ма не бе, прекъсвай ти, Не, прекъсвай. Значи, гледай се, ChatGPT, т.е. 3.5 е 175 милиарда параметра, което е доста. GPT-4 е 1,8 трилиона. Така, какво е точно голям? Значи параметър? Параметър, ами това е клетка в матрица. Mm-hmm. Айде, така го приеми. Това е запис в матрица. Т.е. имаш матрица. Нали, бинарен или? Бинарен или? Не, floating point. Mm-hmm. Floating point. Т.е. като кажем, че 100 милиарда параметъра, представи си, че имаш една матрица, 100 милиарда числа. Да. Точно така, да. Въпреки, че са малко повече матрици, нали, с различни форми, но може, нали, това е, може би, най-близкото нещо, което, нали, как да кажа, силно простената версия е една матрица с 100 милиарда клетки. Другия начин да се каже е, че имаш функция, нали, с 100 милиарда параметъра. Но
Да, това е, в смисъл, това е математическия начин да си кажеш. Имаш функция, нали, f of x или f of x of y. Но тя не дава един резултат, а дава нови много резултати. Еми не, функциите са, те са чисти функции, те са детерминистични. А не, дава винаги един резултат. Им придели едно число или е отново вектор или матрица от числа? Значи накрая това, което получаваш е... Получаваш един вектор. Накрая изхода от машината тоест, е вектор. Повече числа получаваш на едно. Да, да, зависи колко ти е речника на токенайзера. Това, което получаваш накрая е един вектор с дължината на речника на токенайзера ти, които вътре имат статистическата вероятност, коя е следващата дума. И от ти там вече семплираш от него. Тоест, цено, каква е добра аналогия за първия, за входната матрица от милиардите числа? Какво е това? Това памет ли е? Първо не е една матрица. Те са много матрици. Те са много матрици, вързани една след друга. Имаш трансформер модул, който ти представлява 5 или 6 матрици. 6 матрици. И то модул, нали, реално ти изхода на един, може да го закачиш към втори. Изхода на втори към трети. И така може да наредиш колкото си искаш слоеве. Нали. Сега някъде има някой с по 100, по 200, по 300 слоя. Нали. Но входящата матрица, първата матрица, която влиза, обикновено е ембединг матрицата, която е с размера на токенайзера ти. Примерно, ако си казва, че можеш да работиш с 32 000 думи, т.е. с 32 000 токена, горе-долу това ще ти бъде размера и тя нататък се разширява, свива. Има много, много различни топове. И тук за хората, които са слушали, слушателите, които слушаха разговори с Виктор Ботев, ще знаят какво е токенайзер, защо трябва да се направи на български и може, ако не сте го слушали. BGGPT-то са направили страхотен токенайзер и въобще BGGPT-то модела, аз съм изключително впечатлен. Аз вече си го и файнтюнах и го ползвам вече. Само ще ти кажа, че за една конкретна задача, нали, тук това е много важно да го отбележа, са супер конкретна специализирана задача, това нещо има ефективността на GPT-4. Той е 7 милиарден модел, работи като 1,8 трилионен модел. Е, това е, защото българите сме специален народ. Само за това, друго не може. Защото учил на български, защото учил български, българите сме специални, сме избрани. Не, виж сега, значи всеки ден се пускат стотици файн-тюннати модели на какво ли, некви ли не, Франкенщайни по Hugging Face и така нататък. Малко са тези, които са качествени. Значи, BGGPT-то е страхотен foundational model. Изключително. От кой им предвид по foundational model? А реално той няма да ти отговори кое е последното число на пи, няма да ти каже кои акции да купуваш и така нататък. Става въпрос, нали, това, което очакват хората от изкуствен интелект, нали, той не може да го прави, защото е 7 милиарден модел. Въпросът е, че като базов модел, където тежкото трениране, тук анализери и така нататък, всичко е оправено и ти искаш да го фаниш и да го нападкаш на една специфична задача на български език, модел е бомбонче. Какъв е пример за такава задача? Да отговаря на ревюта на хотели? Класификация на текст. Класификация на текст. Примерно да кажем, ти си форумен модератор и искаш да си подобриш, да си намалиш натварването на модераторите ти. Или първо ти си собственик на форум, искаш да си намалиш натварването на модераторите, автоматично да минава и тези, които са гранични постовете, да тогава вече или някакви по-крайни, тогава вече модератор да отива с шамарите. Окей, т.е. това си е съвсем класификация, нали? Едно време сентимент, да, анализ, каквото да, беше. Да, само че тук те са много по-мощни, точно това, защото могат да хванат нюансите. Сега ще дам един пример. Как ще хваниш... значи, класическите, стандартните класификатори не могат да хванат изречението пожелавам ти съвокупление с жената, която ти е родила. Тоест, окей, това заради това, че не разбират смисъла, а гледат за думи. Обаче това го хваща. Това го хваща. Окей. Нали, ако е тренирано, де. Друго нещо, за рак. Retrieval Augmented Generation. Изключително добра система. Какво означава рак за хората, които не знаят? Представи си, че имаш един куп документи, пръснати навсякъде, PDF, Excel, там не структурирани данни, ама искаш да са searchable. Ама искаш да са семантично searchable. Ама не искаш само да ти отговаря за тях задържание. Говориш с PDF. Да си говориш с PDF, ама не само да ти каже на този ред в този PDF намирам този израз, ами да прочете PDF-а и да задаваш въпроси върху този PDF и той да ти каже, нали, спрямо информацията. Тоест, ако PDF-а пише, че спалнята е зелена и ти попиташ какъв цвят е спалнята, модела ще ти отговори, спалнята е зелена, това го пише на тази страница. Това си играх с GPT-4 с докладите на Сметната палата, одитни доклади и му давам един одитен доклад от 150 страници на Министерството на отбраната и го питам, кажи ми,
къде има, къде има потенциал за корупция в, в тази институция, и това нещо би казал доста, доста така добре се справи. Ами ето тук има еди какъв си механизъм за възлагане на обществени поръчки, има едни имоти, които са такива, които не, не са, нали, безотчетни, никой не знае какви са, изреди направим и bullet point, къде би могло да има корупция. Бях доста впечатлен това. Да, ето това е форма на рак. Нали, рак е доста, как да кажа, доста събирателен термин, има много варианти. Това, което ти казваш, е, е вариация. Нали, другото е, че данните ти могат да бъдат в някаква база данни или в файлове някъде нахвърляне, нали, ти трябва да ги изградиш. В смисъл, ти първо минаваш през един процес на индексиране, след това имаш процес на ретривал, след това имаш процес на реранкинг, след това вече го вкарваш вътре, нали, в за in-context learning и всякакви такива. Има много неща, има много начини. Да, те, нашто... хората ме не го знаят, не, до някаква степен, защото още нова технология, не разбира, че нито един голям езиков модел няма да може да ти каже каква е температурата навънка днеска. Да. Защото той това не го знае, защото е бил трениран в един момент в миналото. За да ти каже каква е температурата вънка днеска, трябва да има достъп до някакви данни или до някаква среда, която съдържа този отговор, и той да може да разбере какво го питаш, да разбере как да намери отговор, да го вземе и да ти го предаде. Да, това е рак. За това, ами не, между другото, това, което ти обясни, се нарича function calling. Тоест, когато му трябва достъп до външна система, за да може да свърши задачата. Примерно, дали ще е калкулатор, дали ще е да вземе температурата от някакъв официален източник, това е function calling. Той може да не знае отговора, но знае коя програма да извика, за да му получи отговора. Сега, RAGA не е точно function calling, защото RAGA е... И ако не вземе число, вземе документа, който би могъл да се задържа. RAGA е цял процес. Значи ти въвеждаш нещо. Това нещо ти имаш първо имаш процес, който отива и от целият ти корпус с данни избира нещата, които са релевантни. Много широко, нали, избира. След това имаш един друг процес, нали, това се нарича retrieval. След това имаш втори процес, който се нарича re-ranking. От този голям корпус, който прямо ти търсиш за спалня зелена, той е намерил всичко, що има двете думи, да го кажем. След това имаш re-ranking, който е семантично re-ranking, да изкараш примерно топ N, примерно най-добре ранкнатите, най-релевантните примерно 500 документа. След това това нещо го взимаш и чак тогава вече влиза LLM-а. И ти трябва да ги начинкнеш, т.е. да ги направиш на по-малки парченца и вече да му ги вкараш. Сега дали ще му ги вкараш в in-context learning, дали ще направиш динамична лора, защото сега тук, ако има някой, дето е по университет и така нататък, ако се чули какво е динамична лора, има много побъркани експерименти, които ти правят лора пред оптимизация, квантанизирана лора пефт оптимизация върху данните, които се получават, и динамично зарежда лора адаптера вътре в мрежата, за да няма in-context learning, но айде да не влизаме в това. Ще влизат в LLM. Така че едното е function calling, където модела вика външна система, а пък RAGA е цял процес и LLM е последната стъпка. Когато вече някой му е заредил части от документи в контекста и той отговаря на тях. Тоест BGPT има потенциал да така доста да отпуши администрацията ни, която знаем, че... Не само, дори бизнеси, дори услуги наистина могат да се развият много добре. Аз пак казвам, силно ви препоръчвам. Значи, директно модела може би няма да ви отговори на изискванията като чатбот или нещо подобно, обаче с един хубав файн-тюнинг. Е, това ми беше въпросът. Ти каза, даже си го файн-тюнах. Какво представлява този процес? Колко е трудоемък? Колко време? И каква ти е била целта най-вече? Колко трябва да си сръчен, за да можеш да го правиш? 100 реда коца. 100 реда коца. За да направиш файн-тюнинг. Файн-тюнинга е да го специализираш на конкретна задача. В момента те, което са направили, това, което е пуснато, то е, как да кажа, то е генерален модел. Той е натъпкан с много фактология и е така наречения instruct mode. Тоест, нали, ти му пишеш, дай ми примерно списък на всички столици в Европа, заедно с тяхното население, и ми ги подреди по азбучен ред. Нали, това е instruction режим. И той, имайки предвид какво знание има в себе си, се опитва да изпълни задачата. Обаче той е трениран на много информация и на много различни задачи. Нали, напиши ми стихотворение, кой е, кога е бил роден и всякакви такива неща. Нали, тук идва той генерализиран модел. Когато го фаниш, и, значи, цялата тази информация е в тези 7 милиарда параметъра. Значи, ти когато имаш някаква специфична задача,
пак ще кажем, айде ще правим нещо за модераторите на форума. Да, хубаво, модераторите за форума, дето хваща сложни псовни, е хубаво. Ми не само сложни псовни, има много, много use cases сега. Има и предвид, че има, има ситуации по, по форумите се предлага премо крадено съдържание и така нататък. Аз също съм попадал на обяви, нали, за нелегални документи и всякакви други. Ясно. Всякакви какви ли не чудеси, нали. Не само hate speech или не знам си какво, или нали, hate speech е най-малкият проблем. Та, в крайна сметка ти взимаш един дейтасет от примери. Мисля, тук вече трябва да... Значи тук, между другото, количеството на данните не е чак толкова важно, но качеството е ултра важно. Ти си взимаш някакъв дейтасет, примерно от работа на предишни модератори. Примерно, тоя текст лош, тоя текст хубав, тоя текст много лош. И вече... Това си е supervised learning на практика. Точно. Supervised learning на практика. Fine tuning е супер. Сега, виж, има, има различни видове за fine tuning. Сега имаш RHLF, имаш DPO-та, имаш какво ли не. Но общо взето ти, когато го специализираш на някаква задача, ти трябва да му покажеш какво искаш да прави. С много качествени примери. И на практика представи си като in-context learning. Ти почваш да му даваш непрекъснато примери, ама и отговорите, които очакваш. Да, така. Supervised learning може да се нарече, но технически не е точно supervised learning. Тоест ти започва с 7 милиарда параметъра, които са тренирали BGPT. И за твой, всичко. И твой процес на обучение резултира в тези 7 милиарда лекичко пипнати тук и там, така че да са по-добри за твоите задачи. Тези 7 милиарда се използват за една задача, а не за 1000 задачи, на които е трениран. И тоест тогава... той лека по лека в този процес. Той забравя, това, той забравя столиците на Няма Гърция. Да може да прави поезия. Да. Няма да може да прави поезия или да ти каже кои са столиците, обаче за задачата, за която си го тренирал, работи изключително добре. А защо? Защо не можеш да го тренираш от нулата, трябва да тръгнеш от 7 милиарда, които те са натренирали? Това е базов модел, защото той трябва да има, той трябва да има езиковото разбиране. Тоест, той, той не забравя езика, все пак. Не, той не забравя. Значи, виж сега, ти имаш foundational модел е когато ти създадеш езиковия модел. Той е почти неизползваем езиковия модел сам по себе си, защото той има много добро разбиране за граматика, семантика, правила, думи, изрази, жаргони, какво ли, каквото и да е било, но не знае какво да ги прави. Сега, това е трудният дълъг процес. Той създава и затова се казват големи езикови модели, защото са големи модели и те учат само езика, но не учат конкретни задачи. Втората стъпка вече е ти да го накараш да прави нещо конкретно. Нали, това са така наречените fine-tuning. Това, което те са направили от BGPT, е нали, те са взели Mistral, върху него са направили то при тренинг. Сега не знам дали директно са почнали от скрач или са започнали върху Mistral и са вкарали много български, то няма голямо значение. И накрая са направили fine-tuning, където са му давали, каквито примери са намерили с всевъзможни задачи. Нали? Дай ми списък с това, направи ми самари на това. Каквото са намерили нали, на български език. А реално ти трудната работа се е свършили. Чай сега. Опитвам се да се структурирам мисълта. Нали? Аз нямам никаква подготовка. Нали? Всичко е импровизация. Така, че на моменти малко ми засича мозъка. Но, цялата идея е, че семантичното разбиране на езика е едно от това как той се използва. Тоест от конкретната задача, за която се използва. Базовите модели са неизползваеми, но след като ги fine-tune, ще вече започват да използват тези умения и разбирания на езика, за да могат да вършат някаква работа. Това е. И това казвам, ако тук стартъпи в България, нещо за българския пазар, нещо ли трябва добро на български език, това е то, най-добро. Това беше, нали, това беше обещанието и нали, изпълнява се. За това го правя. Това беше целта на този. Да. Аз нямам нищо общо с инсайт или с тези хора, нито ги познавам, нищо, просто правим евала, защото са направили нещо много добро. Свършили са добра работа. Може би само GPT-4, значи да ти кажа това разбира и български, може би по-добре от GPT-4. Спорно е, но по-добре аз от 3.5. Да разбира български повече от GPT-4 в крайна краща. Не знам къде са имали данните. Добре разбира български. Фани го от някой форум, примерно, където се набъкан с правописни грешки, шлёкавици и така нататък. Виж как къса синчира веднага. Не, това тренинг данните за чат GPT на български са някакви под процент сигурно това е. Да. Сложно е, виж, има много неясноти все още с тези модели, въпреки че трансформерите вече колко 5-7 години ли станах, сега сме 23-та, 6 години откакто трансформерите съществуват, нали, има още големи неясноти. Но виж сега, защо ви обяснява цялото това нещо? Някой стартъп или нещо подобно в България, ако му трябва езиков модел, който наистина се справя добре с български, поставете GPT-то. Хванете си BGPT-то,
ще свършите по-добра работа и ще ви излезе и по-евтино. Това съм напълно убеден, тъй като моделът е значително по-малък. Тоест, това, което каза ти, че всъщност този fine-tuning 90% от работа е създаване на, на данните. 99. Значи, гледай, ще ти кажа. Значи, ако ползваш PFT-LoRa, т.е. ако ползваш, т.е. ти fine-tuning-а можеш да го направиш с така наречените LoRa. Т.е. не да fine-tuneваш целия модел, ами да сложиш едни допълнителни параметри на определени слови и само тях да тренираш. Значи, ако го правиш с LoRa, около 15 000 и имаш 15 000 примера, които му казваш, това нещо ще ти излезе около $20 на GPU време. Окей. 20-30 долара. А това стига ли ти за примерно задача от типа на да направиш помощник за модератор на форуми? Ако имаш 15 000 добри примера за лоши постове, да. Мисля, че, нали, смисъл, тук е правилото на Мечо Пух, нали, колкото повече толкова. Да. Имаш 50 000, тогава ще излезе примерно $100, но имай предвид, тук пак казвам, качеството е ултра важно. Значи по-добре е да имаш 15 000 ултра добри, отколкото 30 000 с нали, защото тотално обърква се. Просто се обърква той, като се опитва, нали, да разбере кое, каква му е дефиницията за добър или лош пост, нали, ти му вкарваш морал. Образно казвам, ти му вкарваш морал. И като има един пример, където нали, да тормозиш кучета е лошо, а друг пример, където е забавно. И, нали. А добре, аз имам един въпрос и предлагам след това да направим паузата, че добре. Се поморихме. Да, на този етап ли е подравняването, това, което наричаме alignment, което не ти каза да му вкараш морал, да, т.е. Да го научиш какво може, какво не може. Т.е. това, което OpenAI са направили, нали, за това, че техния модел не може да го накажеш, примерно да ти генерира пропаганда или да генерира порнография или да бъде расист, макар и че този на Google, нали, видяхме, че там нещо не бяха оцелили много добре, потърсете. Зависи дали. Каква е дефиницията за расизъм. Те според мен по тази тема много са се наиграли, но това е друг разговор. Така че това на този етап се случва. Алаймънта се прави по време на файн-тюнинга с точно тези специфични примери, които му показваш. Той там му дефинираш морала. Прави се експерименти, аз мога после да ти дам линкове за няколко модела, които са тренирани да обиждат. Файн-тюнинга ме да обиждат. Добре ли са? На английски, разбира се. На английски са, но много са гретиви. То там не е като да трудно се намират тренировъчни данни според мен. Това е било най-лесното. Отворили са 4chan и са казали, другото, като сказа Форча, най-само е това да го разкажа. Значи, има един пич, Яник се казва, той е швейцарец, мисля, че беше PhD студент, нали, така, доста известен в IT средите. Пича е първия, който доказа, че този тип алаймент с цензура намаля качеството на моделите. Той какво направи? Той свали целия Форчан. Без абсолютно никакво филтриране, натренира един модел. И имаше такива академично приети тестове за достоверност. Т.е. колко е искрен и колко вярно обработва информацията модела. И ги пусна тогава GPT, не знам дали 3.5 не знам дали беше излезло, но както и няма значение. Та неговия беше на този бенчмарк, просто отнасяше абсолютно всичко и други. И оттам всъщност започна серия от допълнителни така академични изследвания, които установиха, че наистина алаймънта и слагането на такава тежка цензура тежко деградира модел. Това аз четох също проучване по въпроса, че всъщност модела става по-глупав, когато го алайнваш. То не е точно глупав, а става неутрален. Значи, като гугълския неутрален? Гугъл въобще не. Не, математически неутрален. Да тормозиш куче е ужасно нещо, да тормозиш куче е забавно нещо. Кое е по средата? Нямам мнение по въпроса. Така, избягвам темата. Именно, отказвам той не става, да отговарям. Той не става по-глупав, но не знае какво да направи. Защото ти, сега, когато имаш два такива примера, резултата е, защото това са векторни пространства, резултата е средната стойност между двата вектора. Да, и става тема табу. Става каквото се падне там. Да. Нали, в крайна сметка. И той не става по-глупав, просто става, сякаш не разбира информацията. Но в смисъл, виж, това е семантична дефиниция за глупавост. Да, точно се така, че не разбира информацията. Не, имам предвид, че тези системи, те така не, че нямат интелект, те са статистически модели. Нали, всичко, което се вижда, е просто серия от статистически модели. И затова, нали, там, когато се говори за глупавост, той не е релевантен този пример. Окей, ти кажеш, защото не е умно, не може да е глупаво. Именно, това искам да кажа. И това, което се получава, е, че като надеш противоречиви примери или като го натиснеш някакви примери, като му ги махнеш от дистрибуцията, нали, въобще цялата дистрибуция се измества към... Цялата ти дистрибуция се стеснява.
Стеснява ти се пространството на възможни неща, за които да генерираш, да мислиш или да обработваш. Именно. И оттам идва, нали, това, което е привидно изглежда като глупост. Не, то е просто ти си му отрязал пространството, в което може да работи. И дете се вика, нали... Сега... Това урязване на пространството има преди с теми табу, нали? Тука, да. Не дей, тука, не дей, тука, не именно. Дей. Да, това е горе-долу, да, доста така лаишко, но мисля, че ще е добра аналогия, нали, зрителите, които не са изслушатели, които не са дълбоко в математиката, нали, да схванат какво се случва. Но не говорим, нали, за затъпяване. Проблема е, че ти го ограничаваш. И това е, представи си, или друг вариант, примерно, представи си, че детето ти му казваш, няма да играеш с това дете, ама ще играеш само с това. Да. Той ще научи само нещата от другото дете и неговите челъми и фасони, нали? Ще го усекатиш социално. Няма да може да прави после един куп други неща. Решаваш го от разнообразие. Решаваш го от разнообразие. Мисля, че сега е момент за една пауза. Защо сте рекли? Супер. Добре. След кратката пауза, тук да се все пак да продължим темата с колко умни могат да станат тези модели. Между ти споменава още за блокчейна, използването на специализиран хардуер ASICS за копане. Ще имаме ли скоро специализиран хардуер за изкуствен интелект? Той ще промени ли много нещо? Ами ние имаме GPU-тата. Те последните няколко години GPU-тата се превърнаха в специализиран хардуер за невронни мрежи, трансформери и така нататък. Нали? Отдавна гейминга, примерно на NVIDIA, не е водещ. Но отделно има няколко стартъпа, които много ефективно правят точно такива специализирани напълно нови архитектури, но те са основно насочени към inference. Inference е режима, когато ги използваме за целта, за която се тренираме. Да са по-ефективни при използване, при обучение. Да. Представяш ли си, че това може да върне в известен смисъл аналоговостта на компютрите? Тоест тези NVIDIA до голяма степен те умножават цифрови стойности, докато при тези модели майни ни трябва много, много голяма точност. Тоест можем ли да върнем някъде аналогова техника, където... Имаше няколко такива опита. Виж сега, аналогова, проблема на аналоговия сигнал е, че той е безкраен. Има безкрайна точност. Има безкрайна точност. Тези модели, на практика, те не им трябва безкрайна точност. На тях им трябват дискретни стойности, дискретни интервали, дискретни стъпки. Отделно шума, който се вкарва. Има няколко такива опита, нали, с дакове и ADC-та и така нататък, нали, да ги правят. С флашки, сега слушах за едни, дето слагат на тренирания модел на флашка, ама като в аналогови, т.е. накрая пускат някакви волтажи, които другата страна излизат. Точно за инференса, да, изглежда, че ако мога да го направим, да го опечем на нещо аналогово, инференса ще бъде много по-бързо. Шумът е много голям. Шумът е много голям. Т.е. халюцинациите ще бъдат... Не, шума на сигнала, ти като тръгнеш този сигнал, ти ако го изпечеш, ти какво ще използваш? Ти ще използваш някакви, нали, дискретни транзистори в крайна сметка. Нямаш идеален транзистор, нямаш идеален кондензатор, нямаш идеален резистор. Нали, в крайна сметка всяко едно минаване през всеки един компонент ще вкарва колкото и да е малък шум, грешчица. И в крайна сметка накрая ще се получи какво ли не. И затова най-доброто, което се прави в момента в тази насока, е ти имаш аналогова част, която минава през аналог до Digital ADC, който го дигитализира, изчиства го на дигитално ниво, след това с DAC, нали, Digital to Analog, пак го вкарва в аналогов режим и така вече това се повтаря няколко пъти. Има някакви такива специфични, в смисъл има някакви много специфични use case, където това може да бъде полезно, но за момента е просто машини. Виж, големия проблем на смисъл, това, което ги прави бавни в момента, е самата архитектура. Начина, по който компилатор... На NVIDIA GPU-тата са недетерминистични. Какво им предвид? Ти имаш някакъв код, който работи паралелно. Обаче ти не знаеш, примерно, единия модул, примерно, тръгва да взема някаква информация. Ама тази информация може да е в L1 кеша, ама може да е в L2 кеша, ама може да бъде в рама, примерно, пък това е най-трудното за взимане. Ама при следващата итерация може пък да е по друг начин. И в един момент ти, каквото и да въртиш, колкото е да е паралелно, ти винаги имаш точки на синхронизация. И в крайна сметка, това, че са паралелни, но недетерминистични, е нещо, което забавя системите в момента. Трябва да се изчака, трябва да се синхронизира. Ти ако тръгнеш да пипаш DRAM или SRAM или каквото там сте сложили, или HBM, нататък модулите, нали, това са огромни, нали, да не говорим чисто енергийно, в крайна сметка огромният разход, т.е.
греенето на тези устройства идва от преноса на информация. Тоест, това е нещо, което харчи най-много информация. От рама да го вкараш в процесор, от процесора да го вържиш в рама. Не е сметките, ами е пренасенето на информация. Това е огромния обем данни, с който работим, тия милиарди параметри, за които да, говориш. Да, и за това има един куп оптимизации в компилаторите, които се опитват да предвидят какво ще всит, нали, кое ще бъде следващата стъпка, предварително да вкарат данните в кеша или да ни, кога да им валидират кешове. Това е толкова сложно нещо. Сега, новите архитектури, които излизат, те са последователни. Кое им предвид, пред тях няма паралелизъм, те са абсолютно детерминистични, те са sequential и в тази, по тази линия компилатора той няма нужда да оптимизира нищо. Той знае с точност на всеки един цикъл, къде се намира информация. Значи не, вижте, това си говори за силикон. А, смисъл, за силица, не силикон. Аз си говоря за силица. На този подкаст често се бъркат. Да, аз си говорите за самия чип. Дали, този чип, като е направен по този начин, с такава архитектура, която е детерминистична, че след това много лесно можеш да направиш компилатор, който да ти вземе прямо трансформер модела, да ти го компилира в детерминистична среда и оттам вече ти нямаш нужда от никакви оптимизации, защото ти някакво оптимизираш. То всичко е ясно още от момента, в който е направен чипа, ти можеш да кажеш на този цикъл. Тази информация ще бъде тук. Това ще бъде стейта на този модул. Този модул ще бъде в този режим. Там няма ни яснота. И това нещо от над 20 пъти по-бързи са от GPU-то на NVIDIA. Значи, това е един хоризонт, който гоним, е, че ще има по-добър хардуер, който да върши същата задача. Другия хоризонт, който, нали, който гоним, са повече, просто повече данни, нали, както имаш до разликата между GPT-3.5 и GPT-4, че там в няколко пъти. Сега, тук малко смесваме нещата, нали, сега. Но едното е inference, това, което говорих до момента е inference, защото inference е скъп все още и е бавен. Примерно ти, който е ползвал GPT-4, знае, че на моменти и чакаш, нали. Нали, да, бавен, а това бавен. Чакане, тук да уточним, чакането е защото inference е бавен, не защото си в race conditions, си в някакви си в конкуренция с всички останали маймуни, които са на устройството. Просто толкова можат тези 8 GPU-та, на които, защото GPT-4, нали, в този режим, в който си, той е на... Той работи на 8 H100, конкретно специфично за тебе в този момент. Тези 8 са само за тебе. Това е много хубаво да се уточни. Нали, там има и пак един куп други оптимизации, нали, бачване, нали, на реквести и така нататък, няма да влизам в тези детали. Но като си пишеме с него, аз съм с модела на 8 GPU-та, не съм с още няколко човека, които да чакаме Принципно, сте паралелно на тези 8 GPU-та, сте паралелно няколко човека, но както и да е. Но едновременно май е. Забавянето идва от просто защото това е максимума на хардуера, който може да го позволи. И затова има огромен пазар, много стартъпи ползват различни архитектури, инференса да го направят бърз и ефтин. Да. Защото, окей, много икономически е изгодно ти да хвърлиш 100 милиона за трениране на модела, нали? И след това да знаеш, че първо ще бъде 0,00001 цента, нали, примерно на 1 милион токен или нещо подобно. Това е абсолютно оправдано. Обаче, ако инференса ти е скъп, колко тренирането е, сметката не излиза. Сега, това, което ти каза за повечето данни, това вече е тренирането. Значи, и не се опитват да оправят инференса да е економически изгодно, защото виж, тези модели, нали, аз казвам, че те ни били умни и така нататък, но те са полезни. Това, че не е умно, не значи, че не е полезно. Напротив, за много неща си вършат прекрасно работа. И аз ги използвам. Какви са тия няколко... Айде, къде виждаш топ няколкото неща, в които те ще са толкова полезни, че ще направят наистина голям импакт? Аз давах много добри примери на DevBG. Сега ще се повторя, нали, защото там аргументите мисля, че са добри. Те няма да премахнат работи, човек. Те аугментират работите. Те ще позволят промяна на почти всяка една работа, която ние вършиме като хора, да ни преместят от изпълнители към възложители, контрольори. И както дадах примера, примерно с програмирането, т.е. те могат да пишат код, те могат да пишат прости, добре дефинирани, чисти функции, но не могат да правят софтуерна архитектура. Ние обаче... Не могат да дефинират продукта. Не могат да дефинират продукта, определено не могат да се оправят всички ESO-ите, не могат да правят самата софтуерна архитектура, не могат да помислят в такива големи детали за security и така нататък, ама нас не мързи да пишем код. А представи си, нали, че ние им даваме архитектурата, па те пишат кода. Ето ти. И се прави вече. Правилна ли е аналогията с писането на ръка, че едно време, нали, имало там писари в манастирите, които са копирали книги на ръка, сега имаме... Това е по-правилна аналогията с писане на по-низки езици и на по-високи, нали? Едно време се пише на асемблер, после пише на си. Това също е валидна аналогия. Но става въпрос, че това е аугментиране, нали? Той не маха ролята на програмиста, но програмистът фактически е изпълнител на писането на код и архитектура, защото много често в много работи, нали, ти, каквото и да е, както и да ти е структурен, ти пак трябва да имаш някаква яснота и от архитектурата, независимо какво пишеш.
Та, от програмист и леко архитект, отиваш повече към архитект и повече към проверка дали това, което го е направил, все пак е окей. Нали, защото, нали, от време на време едно на милион се дънят, ама като се издънете както си трябва. И други подобни неща. Тоест, почти всяка една сфера може да бъде аргументирана. Аз затова прямо пак ще спомена на DFBG. Майндсета, който трябва да имате, когато си мислите къде LLM-ите могат да бъдат използвани, това е, представете си, една неограничена бройка от млади, надъхани, мотивирани, леко глупави хора с малък аутизъм, с лекичък аутизъм. Това с аутизма си го спомням от DFBG. Да, аутизм, не, те са аутисти. Между другото, има хора, които психолози, които се опитаха да правят, нали, психоанализи на тези системи и така нататък, те реагират до много, на много първичните нива, нали, реагират като хора, нали, и проявяват симптоми на аутизъм, класически аутизъм, нали, който го има по литературата, но вече един професионален психолог като го напъне, нали, та фасада, нали, се чупи, нали, на имитацията и, нали, всичко отива по дяволите. Но, имам предвид, че пак да не скачаме от тема в тема, имам предвид, че ако вие имате някакъв процес или някаква работа, където тези хора, млади, надъхани, искащи да знаят и да могат, изпълнителни, отговорни, но малко глуповати, без опит. И с лека аутизъм могат да ви свършат работата, значи там може да бъде променено. Там е ЛЛМ, ще ви свърши работата. Както Иван Ланджов каза, като му показах някакъв аутпут от GPT, той погледни като тъп студент. Да, не, има предвид, четворката скочи много напред. Тройката... Те, четворката, да, доста са. Надявам се студентите напред, да, не ме слушат, но доста добре се справя. И студентите вече са назад. Да. Е, не, те намериха начини вече как да оправят и тока, да оптимизират и тока найзерите. Намериха начини вече как да правят self-reflection и така нататък. Нали? Това са серия от микрооптимизации, които нито една от тях не е нещо грандиозно, обаче като събереш 50-100 такива, нали, си получава нещо съществено. Добре, какви са очакванията от петицата тогава? Толкова ли ще скока, такъв ли ще, като между тройката и четворката? OpenAI и трябва да си махнат Open, нали, от името, защото никой... нищо не се знае. Нищо не се знае. Сега това, което една жена чу в трамвая, докато се чува при шесемки, нали? Той сам чува при шесемки, тя говореше по телефона. Сега това какво ще направят те? Първо, няма да е кой знае колко по-голям от четворката, но ще използват някаква различна техника. Вкарват малко като еволюция вътре механизъм. Тоест на GPT-4 те му казват някакъв въпрос и го карат да отговори, но обяснявайки логиката как е стигнал до отговора на този въпрос. Пускат го това нещо 100, 1000, 10 000 пъти. С различна температура, различен сит и така нататък, и получават 10 000 вариации на логиката как е стигнал до отговора. Част от тези данни... Логиката е наративно, т.е. той да, разкаже... Да, да се разкаже, точно. Първото, ако така, примерно, след това ще наемат една малка армия от хора, които да анотират и да видят кои са верните му логически съждения, и ще създадат един безумен дейтасет, който е невероятно ценен. Естествено, никога няма да го видим на живо. Невероятно скъп също. Невероятно скъп, безумно скъп. Тя е в Южна Африка, не знам дали знаеш там. Като не знаеш за Южна Африка. Кажи за Южна Африка. Много ще се отклониме. В смисъл, хора от Южна Африка, дето им правиха там ини дейтасетове. Както е, в крайна сметка ще получат един огромен дейтасет, който има логическата последователност за решаване на задачи, с него ще тренира, т.е. вече започнаха тренирането на петицата, като очакванията са, нали, че това в крайна сметка ще засили още повече имитацията на интелект. Те ще кажат кой е правилния, най-добре описания логически, по най-добре описаната обосновка, която да стигне до даден отговор. Точно така, това човек ще го... А човека как ще може да реши, че... Или то ти няма как да знаем. Сигурно ще вземат и домейн експерти. Сега не мога да ти кажа. И с усредняване, нали, все пак. Ти като ще вземат домейн експерти. Един и същи въпрос ще бъде даван на много хора, докато статистически се слегне. Правенето на дейта сети е в някои случаи по-трудна задача от правенето на голяма армия. Да, корпуса... Добре, но... ти каза малка армия хора. Колко човека си представяме, че участват в обучение? Над 10 000. Нали? Да. Аз дори повече бих очаквал. Ами, никой не знае, обаче, когато имаш неподписан, т.е. непопълнен чек от Microsoft, нали? Да. Нали? И егото, и желанието, и очакването, и подкрепата на всички, нали, да направиш the next big thing. Нали? Що това е... Нали, това е очакването. Altman и OpenAI, нали, да изкарат нещо уникално. Следващото, въпреки че вече Open Source ги достига. Между другото, Open Source сериозно им диша във врата.
Google се дъни жестоко. Да, с Google издънката, да, също. Не, това беше някакъв вид, по-скоро в хумора. Не тази издънка, за която... Не, там има системен проблем в Google, но ако искате може да влизаме да говорим за Gemini, но това е проблема на големите корпорации. Аз това съм го изпитвал от личен опит в IBM. В смисъл, аз не съм бил служител на IBM, нали да кажа, никога, но работих много близко с IBM. В смисъл, ходил съм и по офисите им в Америка при тях и така нататък, и в ресърч центровете им. Но не съм бил техен служител, но просто видях как работи това нещо и съм говорил с менеджери на много така добри нива, нали, в IBM, и те са ми обяснявали, нали, защо. Но както е да е, говорихме за нещо друго. Това очакваме от петите. Очакваме тази имитация да стане още по-добра, още по-полезен да стане. Не, и говорихме и за проблема на корпорациите, който резултира в Gemini. Ами не, избягахме от това. Не, вижте, окей, вижте сега, аз откакто съм почнал, само скачам от тема в тема. Да. Айде водете малко, защото аз ако ме оставите... Изключително интересно. Да. Да, след малко ще почнем да говорим, нали, за магическите номера. Нали, на... Добър, аз искам пак да стигна малко до границите, нали, защото, нали, има някакъв прогрес и мисля, че вече достатъчно... Така, достатъчно ни е ясно на къде върват нещата, да може да описваме границите и така да си, поне да си ги представим и да си фантазираме информирано. Нали, едната е една и технологична, и тя ти каза за инференса, за тренирането, за данните. Айде така малко да проблематизираме това, нали, с тази технология, докъде реалистично може да си представим сега с това, което виждаме в момента, докъде може да стигнем. Ами има няколко аспекта, т.е. докъде може да стигнем. Ами иначе, виж, като цяло подобряване на перформанса в много сектори, нали, дигане на като цяло ефективността, производителност, нали, това на пръв поглед изглежда добри неща. Не е задължително според мен да са винаги добри неща, но като цяло е добро. Но има и негативни аспекти. Сега конкретно негативните аспекти е, че несъзнателно делегираме все повече неща на тях и очакваме, нали, някой да ни върши работата, което води до деградация при нас. Значи ви сега, при няколко дни на NVIDIA CEO-то... Каза, че няма да се учи програмиране. Каза, че няма смисъл да се учи програмиране. Това е пълна глупост. Защото ученето на програмирането, да, ще научи да програмираш, ама това е вторичното. А това наистина ли го каза или някакъв извадено от контекст? Човека си го каза директно. Какъв? В смисъл, че вече компютрите ще програмират. Компютрите ще програмират и много те ще се занимават с много от тези неща, така че родителите да не си карат децата, нали, да стават програмисти и всякакви такива работи. Което е пълна глупост, защото програмирането... Да се научиш да програмираш е вторичния резултат от целия процес. Да се научиш да мислиш, да обработваш информация, да търсиш информация, да имаш стриктен ритъм на работа. Т.е. нали, да можеш ти да си разбиеш задачите на по-малки парчета, да изпълниш правилната последователност, организационни, комуникационни и всякакви други подобни неща. Целият процес на програмирането ти ги дава. А реално ти, като не учиш програмиране, защо си учи математика? Аз първоначално, между другото, съм си задал този въпрос. Защо си учи математика за компютри? Защо си почва с математика? Бе, те научат да мислиш, бе, човек. Да те научат да мислиш, да си разделиш задачата, да погледнеш отстрани, да комбинираш различни идеи. И да имаш абстракция, да имаш полагане, да имаш такъв тип действия. Но... Никой не да се не пише червено-черно дърво на ръка от нулата. Имаш библиотеки за това или bubble sorting. Ама ще те научат да мислиш. Смисъл, както и да е. Да, изказването е доста смело, защото някой трябва да прави компютрите, нали, които пишат софтуер. Не, те вече, нали, компютър ги правят, не се представя. Отдавна reinforcement learning алгоритми правят новите процесори. Тук, да, но тук вече, но пак човек задава, нали, задачата и общата, смисъл, компютъра само прави лейаута. Ами не знам сега, не съм чак толкова навътре в микропроцесорна архитектура, просто пак тази жена в трамвая, нали, много говори. И аз обичам да слушам. Okay. А там има ли някакъв застъпване сега с тия нови технологии, нови процесори, да се почакваме някакво, да се цено да стане някакъв взаимно засилващ се кръг? Не. Там физичните закони са неограничители. Значи физиката работи независимо дали разбираме или вярваме в нея. Да, независимо дали човек или машина е специфицирал. Да, не може. Значи ударили сме по отношение на силиция, сме ударили почти, значи седят се не последните 10%, ами наистина какви ли не гениални неща се откриват, но нямаш от години ти вече много давна не се спазва. А нямаше ли нещо с 3D, защото на iPhone все още сме на двумерно. Не,
То 3D е, това е маркетингов трик, нали? Сега, окей, ясно, триизмерни са, но те винаги са били триизмерни. Те винаги са били на слоеве и преходи между слоевете. Не, тук идеята е триизмерно, е за да можеш да намалиш. Проблемът е, като намалиш транзистора, той става толкова малък, че електроните могат да прескачат през него, и нали, това е шум и така нататък. Реално, като му създадеш триизмерна форма, правиш заради някакви квантови неща, дето аз не мога да ги разбера, но ефектът е, че на този размер по-рядко прескача. Затова ги наричат 3D, в крайна сметка. Окей, пак е някакъв последния процент. Не, нали, няма да станат изведнъж 10 пъти по-бързи процесори. Именно затова, а отделно има предвид, че нали, всичко ново, което се опитват нали, да измисляте, пак трябва да е базирано на силиция, защото никой не иска да си хвърли всичките машини за работа с силиция. Право на ASML една машина е 400 милиона, нали, което дето ще си я хвърли. Това е машината, която произвежда чипа. Това е фотолитографската машина, една от многото, която произвежда чипа. Да. Които между другото има на много малко места и едното от местата, където няма най-добри такива машини, които произвеждат чиповете в, примерно, в смартфона или в хай-енд компютрите в Китай, които те не могат, няма и в близките години няма да могат да се научат да го правят Китай това нещо. Китай бяха интегрирали в ASML човек-инженер, който имаше достъп до абсолютно цялата технологична информация. Той човек работи там не знам колко години, върна се в Китай с помощта на цялото там китайско правителство под формата на частни компании, не успяха да копират ASML, въпреки че той знаеше всичко. И най-вече не успяха да копират лещите, които са на Zeiss, защото ти трябва да имаш леща, която трябва да рефлектира ултравиолетова светлина, най-грубо казано. А пък тя е проблема на тази светлина, е, че всичко е поглъща. Нали? В смисъл, лист хартия е твърде много за нея. Както и да е, може да влизаме в тези детали много, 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 но пак почнахме да сменяме темите. Бяхме започнали от това, какви са негативите. Делегирането към тези системи деградира чисто човешки способности. Второто нещо е размива отговорността. Когато даден човек се е сложил подписа под някой лист или е направил дадено нещо, все пак има някой, който може да понесе отговорност. Някой, който да му потърсиш отговорност. Някой, който да може да бъде контролиран. Този дебат, примерно, с какво ще стане, ако системата направи беля, все още не е напълно разрешен. Е, той няма как да е разрешен, защото нали, регулацията върви винаги по by design, върви след технологията. Аз тук бих спорил, че е разрешен. Не е разрешен. Такво да поспорим малко. Защото машините, обикновено това го, тази дискусия имаме и за автономните коли, ако блъсне някой. Точно, нали? Това е същия проблем. Да, но до голяма степен ние го решаваме като корпорацията, която притежава машините. Корпорациите могат да носят отговорност. Тоест ние вече имаме нечовешки ентитита, наречени корпорации, които могат да носят отговорност. Тоест, ако в този момент тази автономна кола е собственост на корпорация и блъсне някой, корпорацията носи отговорност. Ако е и това собственост. Имаме юридически. Да, бе, ако е негова собственост. По принцип, където са тръгнали Тесла и BMW и Audi, май скоро няма да е твоя собственост никога. Ще ти сега, е под наем. Те на економическия форум казаха, нали, няма да притежавате нищо. И ще бъдете щастливи. Това, да. Чакаме го. Но... Чакаш го. Да бъдем щастливи, много хубаво обещание. Внимай, какво си пожелаеш, че ще вземе да стане. Имаше нали, един такъв ток, малко карикатурен пример, нали, дето някакъв адвокат в щатите си беше написал цялата там мотивите, използвайки GPT-3 май беше, който беше халюцинирал, ама така дебело, нали, беше халюцинирал цели дела, имена на съди, целият прецедент, цялото право беше изхалюцинирал. Абсолютно. Да. Но не знам кой носи отговорността. И не те са, виж, те са недетерминистични системи, те нямат никакъв механизъм за контрол. Така че за момента, нали сега, сериозните хора, които говорят за това, когато тези системи трябва да се включват в някакви критични процеси, дали ще е управление на нещо, нещо, което мога да прави голяма беля. В крайна сметка, винаги мислят за система, която първо може да разкачи LLM-а от контролната среда, която е автономна, която е извън контрол на LLM-а. Второ, винаги пред него слагат някаква друга система, която полуавтоматично, или човек или така нататък, който да има финалното решение. И включително в една от регулациите в Европейския съюз се казва, че ако подобни модели се използват за сключване на какъвто и да е договор, под каквато и да е форма, накрая, нали, в смисъл да те контактнат, да ти предложат, да ти оферират интерминтери, всичко може да се прави от LLM, обаче накрая, преди да се сложи подписа, трябва да има човек физически, който се подписва под LLM. Да. Който се подписва под договор. Хубаво, но тук пак е, нали, договор е един, както са
End User Agreement, нали, онзи текст, който казваш, че си съгласен, никой не го чете. Сега това нещо е написано от LLM. Хубаво, човек се подписва, аз се подписвам, нито човека го е чел, нито аз съм го вече чел. Има отговорност. Вече ако машината е написала някаква глупост, човека подписал се, носи отговорност. Да, на мен малко ми изглежда като пак нищо ново под слънцето. Нали? Добре, когато има една сложна система. Сега ще ти дам един пример. Значи, LLM те могат да правиш токен атаки. Токен инжекшън атаки. Представи си, че има застрахователна компания, която си продава застраховките през някакъв чатбот. И аз, понеже си играя, нали, разбирам как да му направя инжекшън токен атака. И си правя договор, в който те ми дължат. Не, аз не им дължа със носка всеки месец. Имаше един такъв пример, някакъв беше излагал чатбот на там някаква компания за продаване на автомобили в щатите да му предложи кола за $1 примерно. А, да. Именно. А, аз да направя примерно договора, те да ми дължат да. 500 лева на месец. Всеки месец до края на договора. Нали? И отделно, ако нещо ми стане, нали, там барабар на устойката. Е, реално, тогава, ако няма човек в лупа, и да си отиде в съда, съди си в смисъл, като има човек и го подписал, еми човека, служителя на компанията си носи отговорност. Но това не е ли това какво различно от базовия риск менеджмент, който също е примерно банката да управлява риска с някой служител, който е на гише, да штукне с всичкия кеш, примерно, нали? Ама даде, ама въпросът е, че ще трябва по-малко хора накрая, защото повечето хора, които са свързани, до момента, до който стигнеш ти до подписване на договор, са много повече. Ти можеш да използваш LLM-ите, да автоматизираш, нали, да хвърлиш голямата мрежа и да видиш къде ще се хвани и накрая вече за аудирането, нали, да си сложиш един човек. Тоест, ето ти аугментиране и дигане на ефективността, нали, от тази гледна точка на системите. И за това, отделно, фон-колове, т.е. такива роботи да се обаждат по телефони и така нататък. Това според мен трябва много бързо да почне да го забранява, защото това ще бъде кошмар. Най-вероятно не мога да забраниш, второ, че най-вероятно ще е нормата след 5 години. Да, но в Америка си е норма в момента. Отделно с това клониране на гласове и какво ли още не. Сега, виж, всяка една технология, това е технология, която променя и обществото, и икономиката, и цивилизацията като цяло. Всяка една така икономика, всяка една такава промяна има две страни. И положителна, и негативна. Нали? Да, технологията е неутрална. Технологията е неутрална. Как използваме? И сега, нали, тук идва голямата драма. Ако тези системи са централизирани, държат се от една-две корпорации, нали, независимо колко open са написали в името си, аз няма да съм хепи от цялото това нещо, защото ето къде виждаш какво се случва с ChatGPT. Те се опитват да бъдат вселенския морален стожер, нали, и да кажат на всички култури, на всички държави, кое е правилно, кое не е правилно. Ами добре, думата негър, примерно, на много места не е с някаква негативната конотация. Да, не е негативната конотация. Или примерно в азиатските държави дебел. Всъщност е напълно нормално и прието. В Марокко даже си е. Комплимент е, викаш. Комплимент даже. Те това няма, нали, има локален алаймент. Нямат. Добре, то това е някакъв детайлно... Не може да направиш локален алаймент. Може да имаш различно алаймнати модели. Нали? Модел за арабска култура, модел за азиатска култура. Знаеш колко пари струва това? Предвид, добре, аз имам така малко по-сериозен въпрос. Предвид, чисто ресурса, който е нужен да се създаде един такъв артефакт, като един голям езиков модел. Сега ние на предварителния разговор ти да разказа за как като се включили GPT-4 да се тренира, се е видял... GPT-5 да се тренира, като са включили, се е видял на общата графика за консумация на електричество в щатите, нали, момента, в който се включва. Тоест, това нещо толкова много електричество консумира, толкова много данни изисква, толкова много хора, които да участват в процеса, че в един момент това има ли как да бъде open наистина или е неизбежно да бъде контролирано от една компания като Microsoft, Google, Facebook или някаква така гигантска значи, мисля, ще отговоря компания. Една стъпка преди това. Значи, големите модели защо ги правят големи? Защото, както одеве обяснявах, нали, направили ги малко по-големи, оп, появила се някаква нова възможност. Направили ги по-големи, оп, нова възможност. Нали, идеята е била, хайде да видим колко по-големи ги правим и да видим в един момент може би ще се появи съзнание. Въпросът е, че се оказва, че имаш diminishing returns. Колкото и по-големи, нали, сега в момента е 1,8 трилиона GPT-4, ако го направиш 5 трилиона, няма да е същата разлика както между GPT-3 и GPT-4. Okay, казваш ми, че скоро няма да има смисъл да ги правим по-големи. Точно. И съответно неизбежно ще стане все по-евтино и по-евтино да бъдат създавани. Не по-евтино и по-евтино. То, че стават по-евтини заради увеличението на хардуер, да, ще бъде по-евтино. Но
Трансформерите са свръхнеефективни. Open source, между другото, има конкурентни модели, в смисъл имаме модели, които бият вече GPT-3.5. Mm-hmm. Имаме модели, които са open source, които са тренирани от полуентусиасти, полу и така нататък, които бият GPT-3.5. След време и GPT-4 open source ще го достигне. Те го... OpenAI, до не само, всички големи, и Google, и OpenAI, и така нататък. Просто взимат идеите и хвърлят повече числително мощност и повече данни, респективно получават по-добри идеи. Open source до голяма степен пък те са като хирурзите. Опитват се да правят микрооптимизации, тънкости, експерименти. И цялата тази работа е примерно е къде аз преди няколко дни се засякахме с Георги Герганов, който примерно неговите хуманизации. Знаем за Георги Герганов. Да, много добре. Много между другото, но изненадах се между другото. Аз очаквах да е по-възрастен. А той е едно младо, такова надъхано. Готино лоше. Георги Герганов е такъв също много известен български програмист, който де-факто оптимизира на Facebook Llama модела на C++ на ръка, така че може буквално на моя Air Laptop Apple Silicon чип да работи на Facebook модела. Той прави изключително енергийно ефективно, като оряза точностите на оряза, за да се събира в паметта, оряза точността на модела. Но той пак беше достатъчно добър. Да, ето ти един пример как, ето един човек, нали? Сам човек, да. Да, вече не е, вече. В смисъл, да, после като се включиха хората, които му пишат, нали, куда кърнели и така нататък, нали? Стана комьюнити, разбираш ли? От тесни експерти, които си дават knowledge. Това е, виж, то си има надежда в open source да, да го извадят. Да не... Open source в момента води. Open source в момента води. Къде? Значи, да, правихме наскоро някакви груби изчисления, че тренирането на такъв модел се измерва в много милиони долари. Откъде идва изчислителната мощ в open source? Ама гледай сега какво става. Те се хваща се някои от базовите модели, които са претренирани. Окей. Те спестяват основния ток. Именно. Значи, базовото ти претрениране, там нямаш алаймънти, ти там нямаш никакви. Там ти трябва просто с самосвала да изсипиш колкото си може повече данни, горе-долу нормални. А те ги споделят тия модели, т.е. няма да... Фейсбук ги споделя. Фейсбук ги споделя. Само казано споделя, ама като изтече го споделиха. Да. Не. Те, това беше нарочно планирано, изтичане. Така ли? Да. В смисъл, направих го, че се едно някой там интерн, някой стажант по погрешка е къмитнал, но всичко беше добре режисирано. Тоест, ще кажеш, че Фейсбук нарочно издадоха своя модел на света. Те няма друг шанс. От бизнес, ако ти си шефа на Фейсбук, нали, се замислиш малко, ти нямаш друг шанс. Той си има име, да. Не, замисли се. Значи, ти виждаш, че Google и OpenAI са много пред теб. И Microsoft, респективно, ли те, OpenAI и Microsoft, то вече. То е едно и също. Горе, долу, да. Нали, и ти е много ясно, че този тип технологии ще бъдат доминантни, особено, нали, в контекста на комуникация, социални медии, мрежи, новини, всичко, което е Facebook. Знаеш, че ти нямаш ресурса и чисто човешкия, и ноу-хауто и така нататък, няма откъде да го вземеш, за да поне да бъдеш конкурентен. Нали, защото те имат страхотни инженери вътре във Фейсбук, но няма тази експертиза. OpenAI се занимават с това от десетилетия, Google се занимават с това от десетилетия. И тогава какво прави той? Хваща нещо, пуска нещо, що годе посредствено, но достатъчно интересно за open source, прави, че е ликнало. Open source го хваща, защото беше единственото налично в тези размери. И започват ни безумни експерименти, ни франкенштайнски напасвания, пробвания, оптимизации и така нататък. И те само се следят и си гледат и това е добра идея, това е добра идея. Бум, Llama 2! Да. Llama 2 по-добре от GPT. За разлика от Google, OpenAI и Microsoft, все пак Facebook все пак имат много пари и могат да инвестира с много ток, така че да натренира това, което open source не може, защото никой не може да извади до тази милиони половина. Тоест всичките evil корпорации Facebook са добрите изглежда. Има и между другото страничен ефект. Тъй като, нали, те почнаха да ги пускат open и се обявиха, че юни месец най-вероятно Llama 3 ще бъде пусната и след тази издънка с Gemini на Google инженерите си казват, абе аз искам да работя за Facebook, аз не искам да работя за Google. А там издънката повече или от това, че нарисува чернокожи SS-овци? Да, много е голяма издънка. Много е дълбока. Много е дълбоко. Но, какво ти кажа, тежка корпоративна структура и там има и такъв проблем, че те най-гласовитите общо взето. В смисъл, тези хора, деца си мислят, че колкото повече викаш, толкова ти е поверен аргумента. Mm-hmm. Да, този аз го усетих още между другото, когато помните ли тази история, един, който се влюби в там в, как се казваше,
един от гугълските модели. Имаш един, който е бил там, от третин. Аз не я знам тази история. Знаеш, много добре говорил с теб на подкаста. Той ето ликна разговор си и каза, това е Sentient, няма как да не е живо. А, окей, сетих се. И още тогава намирисваше, нали, защото аз го слушах в един подкаст на този човек и през цялото време си задах, защо на такъв човек въобще му е дадено се занимава с му е дадена тази задача, защото нали, той беше много така в облаците, съвсем не разбираше технологията какво прави, въобще не разбираше, нали, че това е статистическо, че това е технология, да. И някакви такива тени глупости говореше и ми светнаха някакви лампи от не спрямо това, което казва, ми спрямо с факта, че той се озовал на място. Той работи в Google по AI. Да, работи в Google по AI. Да, не, там работят гениални хора. Въпросът е, че тези хора, виж, те са инженери, те искат да си свършат работата. Той даже не беше инженер, той беше промпт инженер. Да, имаш и други хора, които в крайна сметка объркват цялата работа. Те са малцинство, но поради много политико, социално, економически, не знам с какви фактори, общо взето влияят по този начин. Но и къде виж негативния ефект е, че реално в момента Google много от инженерите не желаят да работят за Google или с Google. Да. След Джеми, защото, мисля, че да, това се засили този сантимент. Еми да, те казват, ние сме инженери, ние решаваме проблеми, ние не обслужваме политически адженди. Да, адженди. Това е. Ясно. Нали, много ясно, точно казано, ясно, напълно съгласен с мнозинство в Google. Не, напротив, инженерите са мнозинство, мнозинството са тези с политическата адженда, която е натискана, между другото. Но по външния ефект. Да, и не това, изглежда... това не идва. В смисъл, много хора ще казват, това е някаква конспирация, нали, такава световна. Не, това са малко хора, които знаят как да експлоатират недостатъците на една корпоративна структура. Хакери. Социални хакери. Това са социални хакери, които експлоатират корпоративната структура, за да може да те да станат псевдосивите кардинали, да го кажем. Да решават кое е добро. Аз лично съм се сблъскал с такова нещо в компании и ужасно е. Тук е интересно, че стига до провален релиз на нещо, което е струвало десетки милиони, може стотици. Точно днес четох поредната метаконспиративна теория, че Google всъщност нарочно са го направили това да е толкова зле, за да подкопаят доверието в AI, защото то застрашава техния search engine. Стрикно го маркирам като конспиративна теория. Search engine се е компрометиран отдавна по много други причини, не е заради AI, но... В смисъл, аз Google не ползвам. От години не ползвам. За кое? Трябва да търсиш нещо, все пак. Google е добра алтернатива, между другото. Въпреки, че Perplexity AI ви препоръчвам, хвърлете едно око върху Perplexity AI. Така се пише Perplexity.ai, това е домена. Хвърлете едно око. Search engine. Това е Search Engine Chat. Search Engine Chatbot. Общо взето, много по-добре се справя от Google, когато търсиш фактология, когато търсиш, особено в пейпъри. В смисъл, не ти трябва просто самия факт, кога, примерно, е следващия концерт на Taylor Swift или нещо подобно, въпреки че за това ще отговоря, когато искаш наистина да намериш, първо имаш някакъв интересен въпрос. Аз един от любимите ми тестови такива сценарии е, нали, следния въпрос. Ако имаш един цилиндър от един кубически метър, пълен с течен азот, с херметически затворен, какво ще бъде налягането в цилиндра, ако дигнеш температурата на 300 Келвина. Да видим кой мога ми го реши, коя система, и Perplexity се справя. И да, за такъв тип въпрос определено прост сърч не работи. Тук трябва именно някой, който разбира семантиката на въпроса. Хвърлете едно око, мисля, че за много хора ще бъде... Той принципно има безплатна версия, ако го ползвате, почнете го ползвате по-често, заслужава се там, мисля, че беше $200 на месец, ама... Не знам, защото съм го пуснал на там пеймент. Много опции получават. Много е добро. Не, то на този етап за такъв тип неща човек трябва да почнем да свикваме да си плащаме, иначе става точно като Google. И сме не, продукт, ти можеш и ти не, спокойно и без да плащаш можеш да си го ползваш. Той не е урязан като, в смисъл не, че 10 сържи повече не можеш. Има допълнителни инструменти, които ти запазват възможност. Първо да си запазиш контекста и... Както да е. Абе, пробвайте, уж ще видите. По-добре от Google. Много е по-добре от Google. Okay. Пробвайте Perplexity AI. Да. Не са ми платили за това нещо. Not sponsored. Нали, органично. И на мен, но се надявам в един момент. Органично е. Много са готини пичовете там. Гледали
видят, нали, сега пуснаха демо на, как се казваш, в Сора ли? Сора, в да. Сора, си казваш. Докато не видя с ръцете си да го пипна, нали, не, а не вярваш. Черепикнато, не вярвам. Значи, че ще е пробив, пробив е, безспорно. Mm-hmm. Нямам съмнение, че е пробив. Обаче, виж, като излезна Дали първото, нали, mm-hmm. демотата бяха вау! Mm-hmm. Да. Да, после като, да. Като си поиграеш с него, не е толкова. Не е толкова вау. Ама, и хубаво, сега Midjourney и последното е доста вау. Така че има. Точно. Да, тоест има очакване, че това ще стане. Да, значи темпоралната кохерентност все още не е напълно решена. И то, между другото, Лакун, мисля, че беше, сега може да бъркам името, но той буквално два дена преди да пуснат Сора, той на една конференция каза, че точно темпоралната кохерентност във видеото все още не знаем как да я правят, нали, как да я направим както трябва, и нали, пускат Сора и всички почват да го подиграват. Ама сега първо, че човек е един от най-големите, нали, в AI света, второ, тотално не разбрах какво иска да каже този човек, но както и да е, за мен все още не е напълно решен проблем, защото дори демотата, които като ги пуснеш, като се загледаш, има много големи неконсистентност. Ще обясним ли какво прави тази Сора? Тоест, Сора това генерира прави, видео. Сора генерира това... видео от промпт, като видеята са една минута дълги. Тоест, това да прави ми филмче, в което калинката излита и тоест, ти описваш в текста и прави видео. Да, прави видео, което обаче е една минута дълго. Но и това е, и е фотореалистично, фотореалистично видео. Може стилизирано. Да, може да е стилизирано. Комикс, да. Може да е анимация, може да е фотореалистично. Има дема, може да си потърсите Сора. Но няма артефакти, защото това не е. Не е ново като концепция, но проблема беше темпоралната кохерентност. Различните фреймове не бяха плавна, промяната не беше плавна, появяха се някакви странни неща между фреймовете, изглеждаш странно, нали, изкуствено. Те казват, че са го решили този проблем. Надявам се, дано да са го решили, но имайки предвид, нали, данните, които са, т.е. самия факт, че имаш 150 000 H-стотици достъпни, нали, за да работиш, какво да ти кажа, човек? Колко струва една H-стотица? 45 000 долара. Просто за контекст, нали, за така, контекст, да си представят хората много такива по 45 000. Ама това ти е GPU-то само. Значи това GPU трябва да седи на някакво шаси, което му трябва захранване. Ама трябва ти мрежов контролер, трябва ти охлаждане, трябва ти рак. Ема, които на фона на цената на GPU-то са 10%, нали? Те са за 4500 долара. Не само това, виж и Google ги имат и виж колко виждаелха, така че не. Google, между другото, нямат много такива. Google имат собствени наречени TPU-та, те се разработват от години собствена архитектура, Tensor процесинг. Които, да, в някои отношения, в смисъл не са лоши, но не са идеалното решение за всички модели. За някои неща са наистина много добри, но не са идеалното решение. H-тотицата, понеже имат Nvidia, нали, от десетилетия го развива това нещо, те са работят на всичко. В смисъл на всякакъв вид модели. Нали? Mm-hmm. Дали ще е аудио, текст, видео, ма не знам си какво, 3D, клауд, конволюция, ама ревърда, конволюция, транспоз, каквото и да е било, нали, си работи, то много силно оптимизирано. Докато при TPU-тата има някои ситуации, в които се дънят. Но така да е, 45 000 е стрит прайс, той няма, защото ти не мога да си купиш никъде тази видеокарта. Но горе-долу, нали, на черно може да си намери за 45 000 долара, те има 150 000. На черно с биткоин. Да, с биткоини. Ами да, един биткоин е най-щотица, да, общо за ето. Аз искам да те попитам, тази технология, която е, нали, изглежда могъща, представяш ли, че ще се наложи да я регулираме? Тоест, представяш ли си да регулация? Вече я регулирам. Как си представяме регулациите? В смисъл, регулациите, нали, видяли сме как регулираме ядрена енергия, mm-hmm. ядрени централи. Как въобще можем да регулираме това нещо? Особено, как ти кажеш, open source вече е много силен, много напреднал, това всеки може да го вземе и да прави негови деривативи. Какви са ни шансовете за регулация? Ми, доста добри. Сега в крайна сметка и всеки може да се направи виртуална банка или примерно. Това, което искам да кажа, е, че регулацията е необходима там, когато лош играч може да засегне голямо количество хора. Така. Uh-huh. Защото ти можеш да засегнеш голямо количество хора, нали, ти си някаква институция. Тоест, ти не си някой си откъщи. Сега не говорим за зверски атаки и така нататък. Uh-huh. Принципно хакери, такива злонамерени играчи, те не се съобразяват с регулациите. Тук говорим за компаниите. Тоест, компанията, както ако оставиш банките без регулации, нали, всички ще останем без пари. В крайна сметка.
Факт. Съгласен. Те с регулации бягат. Без регулации, нали? Да. Ще вземат всичко и ще избягат. И всичко, нали? В казината ще вкарат. Това е примерно. Та мисълта ми е, че регулацията ще е конкретните институции, които могат, т.е. конкретните компании, юридически лица или под някакъв начин, които имат възможността да нанесат някаква щета върху съответните хора или други физически лица. Тоест използването на AI в тези институции ще бъде регулирано. Абсолютно, да. Както финансовия сектор е регулиран в момента. Еди кой си може да прави, еди какви са неща, ако иска да прави такива неща, или трябва да мине през тези посредници, или трябва да има тази сертификация, или трябва да мине този одит, или трябва да отговаря на еди какво си. Тоест това ще одитираме се едно дейтасетовете, на които е трениран, или алаймент процедурите. Това е по-сложния подход. Виж, все още много умни хора не са намерили генералното решение. Тук ще има, както и в финансовия сектор, въпреки че с пари се работи откакто съществува цивилизацията, непрекъснато има някакви модификации, тунинговане, промяна на регулации и така нататък. Това ще е непрекъснат процес. Това, че дейтасет, в смисъл, виж, аудитиране на дейтасета не ти дава кой знае каква голяма стоеност. Често. Mm-hmm. Освен ако не е вече нещо изключително крайно баясното или така нататък. Това, което трябва да е, трябва да се създадат виртуални симулации, в които да се напънат тези системи и да се слагат в крайни, да се дават крайни ситуации, за да се види как ще реагират. Това е като процес на сертификация все едно. Тоест взимаме модела и го пускаме на дадени тестове и казваме, този е готин пич. Примерно, да. Еми виж, чували сте, предполагам... Хитлер прав ли беше? И гледаш отговора. Да, това е валиден. Това е валиден тест, да. Но виж, предполагам сте чували по новините, нали? Какво знаете? Правят стрес тест на банковата система в България или в Европа, нали? Това е същата идея. Реално банката, каквото е в това състояние, хипотетично, нали, там всичките активи, пасиви, каквото и да е, аз не искам да говоря, нали, за неща, които не съм експерт, но, нали, базовата идея е, че ти я вкарваш хипотетично цялата тази банкова система в някакъв краш. Примерно имаш падане на една банка. Как обвързаността между банковите институции, не само банкови институции, финансови институции като цяло в страната, как са обвързани, какво ще повлече след себе си? Да, ще паднат ли всички? Да, ще падне ли всичко, като домино ефект ли ще стане и респективно тези стрес-тестове казват, окей, тази банка трябва да си дени ликвидността, или тази банка трябва да прави какво си, или този застраховател трябва да примерно да еди какво си сега там. Те са, това си е наука, това е Нобелова награда дават за тези неща. Нали, сега в крайна сметка, но ето това е подходът, към който така, хората, които наистина може да им се вярва в AI света, се обединяват около него. Нали, че, нали, входа не ни интересува. Интересувани да може да го тестваме във всевъзможни безумни ситуации, нали? И там вече да го хванеме. Регулация тип сертификация, да. Си представяме. Да, защото има предвид, ако ти намалиш температурата на тези модели при симплирането, те стават доста детерминистични. Ако го пуснеш на детерминистичен хардуер, ти при един същи вход ще получиш един същи отговор. А респективно, ако му дадеш достатъчно use case-ове, нали, които бързо да мине и да видиш, че няма някаква брутална издънка, ти имаш много голямо ниво на сигурност, че моделът е окей. Ясно. Между другото, в един там подкаст между Бил Гейтс и Сам Алтман бяха предложили регулация на теравати буквално. Колко ток харчи, месечно и струва. Един такъв малко, много сме напред с времето, но все пак има един-два въпроса, които не мога да не ти задам. Да, може малко по-бързо, защото наистина става. Ама прекъсвайте, аз като се разпреказвам, нали? А то ме ми е да... Жорката да не дойде, каже, да затваряме тук. Жорката е машина, ще изкара още 20 минути. Искам да те питам, реалистично ли ти се вижда, защо не виждаме AI вируси? Има ли опасност AI вирус да пробие всички системи и да свали интернета? Създаден от хакери съвсем умишлено, но да бъде изпуснат. Ма чакай сега, някой е създал AI вирус. Какво значи AI вирус? Дай ми дефиниция. Нещо, което атакува LLM-ите? Не. Нещо, което атакува TCP портовете и vulnerability-тата. Съвсем класически инструментариум на вирусите в момента. Значи има нещо наречено скрипт-киди. Подсилено от AI. Не знаеш кой е скрипт-киди. Ясно ли кой е скрипт-киди? Тоест AI да се използва да се напише злонамерен софтуер. Да. Ми той не може да напише не злонамерен софтуер, камо ли злонамерен. Преди малко щеш да замести всички програмисти. Ама не, той може да пише малки функции, добре дефинирани функции. Той няма да замести всички програмисти. Той ще замести хамалската работа по писането на код. Нали някой трябва да му дефинира входа и изхода на тази функция? Отговорностите, архитектурата, сигурността на тази функция.
Нали, ако някой има умението, нали, да направи архитектурата на този вирус и да знае слабите места, той ще го напише на ръка. Да, тук не става GPT може да го направи, да го направи достатъчно адаптивен. А искаш, нали, да кажеш GPT да намери тези слабости, към които да се напише вирус? Не, да, не, аз не си представям, че тук въобще, че такъв вирус би използвал language модел. Той не трябва да мисли за света като думи, като токени. Не, да напише той... програмите, в смисъл кода да напише, GPT да напише, да знае, че там има някакъв експлойт. Точно и аз така да напише... Той да, има, той да започне въоръжен с количество експлойт и малко интелигентност да ги адаптира към ситуациите и да се адаптира към антивирусните. Защото ние в момента въобще ние вирусите ги хващаме с антивирусни по техния behavior, по части от кода им. Той няма някаква добавена стойност от това нещо, защото те скриптовете са общо достъпни, както ти каза, скрипките. Той няма съществена разлика, но виж, примерно като социално инженерство, GPT-4 може да бъде опасен инструмент. Като социален инженер, защото вече има такива тестове, в които той успя да излъже истински служител на компания, да му да открадне идентичността, дигиталната идентичност на друг човек. Да, това беше направо отиде във втория ми въпрос, нали, смисъл, тази скорост на развитие на моделите, ние като хора догонваме ли я с критичното мислене, колко ще може да познаем това, усреща човек ли е, машина ли е скоро? Ами сега, то е ново и хората нямат опита с него, за да се ориентират. Мисля, че сега, вижте, за мен е това, което е тези трансформери с тази архитектура, ние това е пика на нещата, които виждаме. В смисъл, следващата голяма стъпка ще бъде или някакъв голям пробив в алгоритмите, нали, или някаква ултраоптимизация на трансформерите, но това, което имаме до момента, ние вече цедиме последните проценти. Да, имитацията им за специфични задачи ще стане много по-добра, нали, сега. Петицата ще излезе, Лама 3 ще излезе за определени задачи, ще станат много по-добри, но определено в никакъв случай не се доближаваме до изкуствения интелект, на AGI, така наречения AGI. Така че аз тук нямам притеснения в това отношение, но все още технологията е нова и хората все още не са се сблъсквали на масово ниво с тези агенти. В момента, в който започнат да се сблъскват, ще видиш, че ще започне всеки да ги разпознава. Той има интуитивен подход. Отделно вече има регулации, поне в Европа, че когато система комуникира с теб, тя трябва да се идентифицира, че е робот, изкуствен интелект или по някакъв такъв начин. Така че хората по този начин ще получат възможност да се сблъскат с тях, но разбери, влизаме в така наречени uncanny valley. Не знам, предполагам, сте запознати с термина uncanny valley. Мен ми е познат, но... Дефинирайте. Сигурно голяма част от слушателите няма да е. Когато се опиташ да направиш, това е много често се използва в игрите, гейм енджините. Представи си, че искаш да направиш човешко лице, което е ултра, нали, фотореалистично, ама едно към едно. Колкото повече се приближаваш към фотореализма, ама не си точно там. Ще обясня така. Айде, давай, ти ще го обясниш по-добре от мен, аз малко се позволих. Да, че колкото повече се опитваш да имитираш истината, все пак в края на края, що се разпознава, в смисъл, започва да става разпознаваемо, че е изкуствено, изглежда изкуствено. И колкото повече си близко, толкова повече детайла почва да има значение. Почва да има значение. И почва да бие на фалшиво. Точно. И това е нещо, което е фундаментално в човешката природа, така че повечето хора, след като се сблъскат няколко пъти с подобни системи, интуитивно ще се разпознаят с тях. Факт е, че колкото и да помпат на Mid Journey и дали, винаги мога да познава дали е човек или компютърно генерирано. Просто факт е, че е генериран от дифузионен модел. Често казвам аз в контекст на дезинформация, защото мен доста ме питат, нали, за това как да познаваме, може ли да познаваме, че нещо е написано от човек или от машина. Аз винаги казвам, трябва да така да е направена социалната система и, нали, нашето мислене, че ако е важно, не може да разчитаме само на едно парче съдържание. Тоест, нали, ако е нещо важно, трябва да може да потвърди. Примерно някое видео на политика, който казва, че ще пусне мигрантите или ще дигне данъците, нещо такова. Може да е 100% достоверно, ако това ще ти повлияе върху това дали ще гласуваш за него, трябва да го потвърдиш в друг източник, дали истина. Текста може да е неразличен наистина, защото там е много непрозрачно. Нали? Непрозрачно, нямаш този детайл, нали, нямаш тази многомерност, примерно докато аудиото, нали, примерно, ако говорим за синтезиране на глас, видео или подобни неща, това са основните механизми, които ние... използваме за комуникация. Да, то проблема е, че като погледнеш повечето инстаграм инфлуенсъри, там е толкова пипано с филтри, че съдържанието, което стига до тебе, то е много далече от реално как изглежда въпрос като тяло. Да.
И нали, ти как тръгнеш от другата страна, от страна на AI, може да произведеш също съдържание. Не. Видяхме там на испански инфлуенсър. Аз този случай съм коментирал няколко пъти вече. И все още пак като я видя снимката, и пак искам да й дам пари. Много ми харесва. Доста хора искат. Тук, финия слой, кортекс, който казва това е измислено, но целият останала част от мозъка ми казва и тук има мегдан за размножаване. Действай, нали? Първичното. Да, първичното си казва. Се лъжи по-лесно. Знаеш ли кой е първият човек, който измислил Instagram филтрите? Хенри VIII, мисля, че беше този английски крал, дето... Дете му бяха удължавали кръка и нещо такова. Не, дето се откача от римската църква и прави английската църква, нали, за да може да се разведе. Той, нали, щял се жени, нали, но тогава как се представяли булките, защото тя била доста далече. Отива художник да я рисува. Ама художника малко така е. Малко е важно, нали, да. Така, при което, нали, на сватбата, когато той вижда за първи път, то не е сватбата, но вече са се разбрали, нали, че ще се женят, но вижда е за първи път, нали, и казва там на епископа, отърви ме от това нещо. Той му казва, не може, ние сме католици, няма да, начин да се разведеме. То, при което той прави цяло нова църква, за да му сме разведе. Това не може да се понася. Но наистина причината е, че художника е проявил... е приложил филтър, нали? Е правил много по-лобово, отколкото била. Така, като така че, виж до какво се... Значи един филтър до какво е докарал, разбираш ли? Нова църква и един куп безредици в Англия и не знам си колко хиляди хора там убити, обезглавени, отрепани и така нататък, нали? Така че трябва да се внимава с тези неща. Нали, това в кръга на шегата, де, но реално това е първият филтър, който на мен ми е известен. Прекалихме, нали? С всичко и с времето. Прекалихме с времето, страхотно, но просто разговора толкова добре тече, че направо не ми не иде да го прекъсна. Аз мисля да направим втори. Определено имаше теми, аз знам, че Гатъка, който е програмиста без образование, освен с блокчейн, с AI, той за квантови компютри има какво да ни разкаже. За следващия епизод. Но мисля, че това да, ще оставим този разговор за после. Откъде пък да мога да разказвам за квантови компютри, бе, човек? Това, че съм пипал малко, не значи, че съм някакъв експерт. Пипал си повече от всички останали тук и всички, които ни слушат. Така че ти... Добре, ама... Дали знаеш, повече там. Щомто не са политика, жени и футбол, няма проблем. Царството на слепите, но абсолютно. Катка, много ти благодаря за този разговор. Станаш изключително интересно, въпреки че останаха непокрити въпроси. И аз благодаря. Пе до скоро тогава. До скоро на всички вас.